Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че ни събра на вечерна молитва. Тази вечер ще ти спомним за твоите мъки, за твоите страдания, за твоята смърт. Благодарение, на които ние стоим тук сега, имаме тая надежда, че ще вкусим от твоята кръв и ще пием от твоята кръв и ще вкусим от твоето тяло, за да имаме дял с тебе. И вечността да я прекарваме заедно с Тебе и Твоите свети и Твоите ангели, Господи, и слава да бъде името Ти. Молим и Те никой от присъстващите на това събрание да не липсва на тайната, на сватбената вечера на Агнеца Божий, там където ще съберат всички свети от всички времена, всички племена, езици и народи, там да бъдем всички и ние до един. Защото вярваме, че за нас умря, за нас страда, за нас дойде на тази земя, за да ни събереш, за да ни изкупиш. И ако има такъв, който се съмнява, Господи, освободи го от съмнението. Всеки, който дойде при Тебе, няма да бъде изпаден вън. Ние идваме при Тебе, вярваме, че няма да ни изпадиш. И затова Те молим и сега, бъди с нас и между нас, с Твоя дух. И дай ни Твоята благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече за изпълнение на Божието Слово. Молим Те за подобни забрания в този град, цяла България и по целия свят, където в този момент се услужват Господни трапези. Ти благославяй народа, прибавяй ги, записвай ги в книгата на вечния живот. Господи, ни дай повече любов към всички люди от целия свят. Към всички човеци, Господи, Сатана ни настройва към едни или други народи, племена или езици, да не бъде това в нашия живот. Защото знаеме, че Ти искаш всички човеци, от всички племена, от всички народи, от всички езици да се спасят. Затова ни дай да носиме тази блага вест на всеки човек, с който се срещнем, с който общуваме. Умилвай ни сега и прости греховете ни, защото сме хора от пръст и се цапаме в тая земя, а Ти искаш свят народ. Господи, благодаря Ти за това предупреждение. Ти искаш да стоиме святи и чисти пред Тебе, особено на Господната трапеза, която Си ме предупредил за някои човеци, които посягат и така навличат на себе си осъждение, понеже поне тялото си да беха измили с чиста вода. Моля Те сега, благослови ни и в нас остани, Души Святи. Слава да бъде на името Ти. Молим Те, ръководи ни и пази ни. Амин. Искам да Ви кажа, че Господ ми говори на Син и каза: изпери връзките на обувките Ти. Връзките на обувките Ти са и цапани, не се качва и с такива връзки на обувки на Авол. Вие разбирате ли какво значи свят Бог? Връзките на обувките ми са и цапани. И аз обувах други обувки. А хората тичат на Авола, се казва, не ги интересува. Не ги интересува. Беше болен един брат, взема от Господната трапеза и Господ ми каза, поне да беше измил тялото си чиста вода и се разболе и умре. Поне да беше измил тялото си чиста вода. Той е пастир. Разбирате ли ми какво значи? Бъдете святи. Бъдете ми святи люди, защото аз съм свят. Връзките на обувките ми са нацапани. Изпери си връзките на обувките. Разбирате ли? Така че, когато стоиме тук, да знаем, че Господ е тук, обаче и ние трябва да си подготвим. Хората постят по 20-30 дена, православните, те го правят на традиция. Не е традиция. Не е традиция. Хората, аз знам какво беше, като почват постите като дете. Цялото село се измита, улиците се измита. Всичко пости, стари, млади, деца, ученици, децата ни карат, измиват се тензорите с пепелта. От огън, то е основа. Всичко се изжули. Тензъри, лъжици, виници, да нема нищо важно. И народа пости, целият народ пости. И благословен народ. Сега караме през куп за гроши и затова е така. Всичко може и така може, иначе може.
Добре, давайте песен. Върши Бог чудеса. Много хора питат мен навсякъде в света, защо не стават чудеса, както някога. Но вярвайте, че на земя Бог върши чудеса, защото Той е същия, както някога. Върши Бог чудеса и сега, и сега, Той е пак същия, както е бил преди, вчера, днес, всякога. Той остава същия, ние вярваме това, върши Бог чудеса. Трябва своите нужди да кажеш на Христа, Той иска в тебе вяра да има всякога. И Той ще ти помогне, ще те освободи. Отнесне се, съмнявай, а в Него вярвай ти. Върши Бог чудеса и сега, и сега, Той е пак същия, както е бил преди, вчера, днес, всякога. Той остава същия, ние вярваме в това, върши Бог чудеса. Следващото, изпълни сърцем и души святи. Изпълни сърцем и души святи, изпълни със силата си ти. Изпълни сърцем и души святи, изпълни със силата си ти. Заводи сърцето ми за принадлежа само на Тебе. Завладай сърцето ми, завладай, да принадлежа само на Тебе. На Божия алтар гори сега свят огън, на Божия алтар гори сега свят огън. Не ще го нищо угаси, не ще го нищо угаси. Огъня святи гори вътре в сърцето ми. Не ще го нищо угаси, не ще го нищо угаси. Огъня святи гори вътре в сърцето ми. Тързостен и смел и насърчен бъди, и силен Господа, и силен Господа. Тързостен и смел и насърчен бъди, и силен Господа, и силен Господа. Не се страхувай ти, но знай небесния баща, не те оставя никога, Той ти не всякога. Не се страхувай ти, но знай небесния баща, не те оставя никога, Той ти не всякога. Имаме победа, победна сила, имаме победа в името на Исуса. Имаме победа, победна сила, имаме победа в името на Исуса. И враговете никога няма да ни унищожат, защото имаме победна сила, имаме победа в името на Исуса. Друга песен. На дървения кръст. 805, така ли? Да, по новата номерация. На дървения кръст, та
Трета глава според Евангелието от Лука. 15-та година от царуването на Тиверия Кесаре, когато Понтий Пилат управляваше Юдея, Ирод беше четвъртовластник над Галилея. Филип брат му четвъртовластник над Итурея и Трахоницката област, а Лисини четвъртовластник над Ави. Линия. При първосвещениците Анна и Каяфа биде Слово Божие към Йоанна. Син Захария в пустинята. И той обиколи цялата страна около Йордан и проповядваше покайно кръщение за опрощаване греховете, както е писано в книгата с речите на пророк Исаия, който казва: гласът на викащия в пустината говори: пригответе пътя на Господа, прави правете пътеките му, всеки дол ще се изпълни и всяка планина и рътлина ще се снишат, кривините ще се изправят и неравните пътища ще станат гладки и всяка плът ще види спасението Божие. Йоан говореше на човеците, които отиваха при него да ги кръсти: рожби ехиднини, кой ви подсказа да бягате от бъдещия гняв? Проче, сторете плодове достойни за покаяние
И не начевайте да думате в себе си, наш Отец е Авраам. Защото казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне Авраам от чеда. И секирата лежи вече при корена на дърветата. Всяко дърво, което не дава добър плод, бива отсичано и хвърлено в огън. И питаше го народа и казваше, какво тогава да правим? Той отговори и им рече, който има две ризи, нека даде му, който няма, и който има храна, нека прави същото. Дойдоха митари да се кръстят и му рекоха, учителю, какво да правим? А той им отговори, не изисквайте нищо повече от това, що ви е определено. Питаха го също тъй войници и казваха, а ние какво да правим? И рече им, никого не притеснявайте, не клеветете и задоволявайте се с вашите заплати. Когато пък народът очакваше и всички мислеха в сърцата си за Йоанна, дали не е той Христос, Йоанна всички отговори и рече, аз ви кръщавам с вода, но иде по-силен от мене, комуто не съм достоен да развържа ремъка на обущата, той ще ви кръсти с дух свети и с огън. Лопатата му е в ръката му и той ще очисти гумното си и ще събере житото в житницата си, а плявата ще изгори в неугасим огън. Така и много друго благовестеше той народу, като го утешаваше Айрод, че перовластих, изобличаван от него заради братовата си жена Иродиада и заради всичко, що бе лошо направил Ирод, прибави към всичко друго и това, че затвори Йоанна в тъмница. А когато се кръсти целият народ и когато Исус след като се кръсти се молеше, отвори се небето и Дух Свети слезе върху него. И в небесен вид като гълъб и чу се глас от небето, който казваше, ти си моят син възлюбен, в тебе е моето благоволение. Исус, когато начеваше служението си, беше на около 30 години и беше, както мислеха, син Йосифов Илиев и така нататък, няма смисъл да ги четем. Защото според Йосиф е тук това родословие. Матея е, а в края на кращата Йосифов, Левин, Малхинов, Янаев, Йосифов и така нататък. Няма да ги четем натам. Така, ще поговорим за Йоан Кръстител. Може да седнете, макар че не ще услужим Господа, тогава ще прочетем и други пасажи, където е писано за това, което Исус каза. Трябва да го вярваме или това, което апостол Павел казва, че му е казано, също трябва да го вярваме точно така, както е. Тук виждаме, че времената са определени точно. Тие, които философстват и казват, ами не се знае точно кога се е родил Исус, не се знае точно кога се е родил Йоан Кръстител, ами и знае се, ето записано е тук в Библията. Записано е кога е било. В 15-та година от царуването на Тиверия. В историята знае Тиверия, кога е започнал да царува, кога е била 15-та година, се ражда Йоан Кръстител. И не само това, ами когато Пилат Понтийски управлява Юдея, когато Ирод е четвервластник над Галилея, когато Филип брат му е четвервластник на Итурея и така цялата област да се знае кога точно се е родил Йоан Кръстител. За него знаеме, нали, за неговото зачеване, за неговото раждане, за това, че баща му Захария не повярва на ангела. Разбирате ли колко е важно вярата ни? Как ще стане това? Аз съм стар човек, как ще стане тази? Понеже не повярва, сега ще онемееш. А ние си мислиме, че можем да вярваме, па може и да не вярваме. Може и да не вярваме, а ако не вярваме, има последствия. Има последствия от невярването. Затова трябва да вярваме, когато имаме откровение, когато имаме видение, когато Господ ни се открива, защото последствията са обратни.
оскърбяваме Бога. Когато Бог ни говори нещо и ние казваме това не е така, какво значи? Ами правиме го лъжец. Ангела ни говори това ще стане или няма да стане. Щом няма да стане, ще бъдеш ням за определено време и тогава ще видиш, че ще стане. И когато стана, тогава му се разбърза езика. И така ние продължаваме да четеме това Слово Божие, какво се е случило с този велик мъж. Понатам ние ще чуеме, сега няма да ги четем тия неща, но ще ги споменем и ще ги повтараме, защото масово се говори по евангелските църкви, за съжаление и Деви Тул Кръстън също се е спанал там, че Иван Кръстител се е препанал и е се осъмлил като бил в пустина. Аз съм абсолютно сигурен, че Иван Кръстител не се е осъмнил. Не се осъмнил. Той е знал, че ще бъде убит. Може ли Евгений Василко да знае, че ще бъде убит? Може ли други, които вземете, четете житията на светиите, ще видят? Те знаят, че Господ им каза, ще бъдеш при мен, до вечера си при мен. Иван Кръстител се е съблазнил. Не се е съблазнил. Иоанн Кръстител е пратил учениците да отидат, за да видят какво прави Исус. Да видят болни, оздоровяват, слепи, проглеждат, прокажени, се очистват. За да видят и да повярват, защото и може някои от учениците му, нали, да са се съмнявали и сигурно се съмнявали. А и когато те отиват там, народът също се е усъмнил. А, как може Иоанн Кръстител да се съмнява? Тогава Исус отговори. Какво излезнахте да видите в пустинята? Тръстика ли от вятъра разлюлявана? Какво е това тръстика разлюлявана вяра? Вярвам, не вярвам. Вярвам, не вярвам. Това е тръстиката. Пророк ли излезнахте да видите? Да, казвам ви. И повече от пророк. Иоанн Кръстител е повече от пророк. И няма на земята човек роден от жена да е по-голям от Иоанн Кръстител. И тогава ще, като той е най-големият пророк, може ли той да се усъмнява, че той е ли Исус, е ли друг да чакаме. И сега имало, казаха ми, нали в Израел, че имало някои от юдеите, които се разколебали вече и питали Господи Яхова, той ли беше Исус или друг да чакаме? Или друг да чакаме? Той ли беше? Еми той беше. Той беше. Той е. Ние знаем, че е той. И сега екскурзоводката, като бехме в Израел, а, вие християните си вярвайте във вашия си месия. Ние си чакаме нашия. Ама вие чакате вашия, ама ще дочакате един, дето не е вашия. Не е вашия и ще го приемете. Точно него вие ще го приемете. Ще го приемете. И не искате да го приемете. Защо не искате да го приемете? Защо не искате да го приемете? Може ли да ви изпееме една песен там на едни евреи в Яфо? Може! Велики Боже! Първата песен. И те пеят с нас. Велики Боже, втората, гледал световете, третата, винаги си ги наказвал, но си ги обичал, винаги верете. Съгласи, четвърда, като казахме за Исус, не, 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 не. Защо бе, братя? Защо не? Защо не? Не. Миличките. Но слава на Бога, че чуваме, че има доста църкви, всякакви, евангелски, и православни, и католически. И тук продължаваме с текста. Иоанн проповядваше покайно кръщение. Какво значи покайно кръщение? Да се покаям. Аз съм се покаял. Али? Говоря за хора, които съм се е срещал, молили сме се за децата им, децата им страгат. Покай се бе, жено, детето ти Бог да ми се, покай се бе, човече ми. Ние сме се покаяли.
а живеят в калитиня, живеят в грех. И са се покаяли. Защото си мислят, че като идят пред свещеника и си изпеят изповедта и край, той се е покаял. Обаче, реда е такъв. Тук идваше едно момче от православната църква, ама 84-та година, когато се събирах. Вика, брат Петре, всека седмица хода си изповядам и през седмицата върша същия грех. И добре, свещеника, приема ли ти? Ема аз не му казвам. Аз не му казвам. Аз хода на различни свещеници. Първо в тази църква, после и в другата. Абе, покай се, бе, момче, бе, спри с тия грехове. Не мога. Ще идеш в ада? Не мога. Не мога. Не може човек. Не може. Покайте се. Рожби е хиднини. Кой ви подсказа? И не само покайте се, ами идете и сторете дела достойни за покаяне. А не само така, аз съм покаях се. Какви са тия дела достойни за покаяне? Ми промяна. Промяна. Дали? Казвали сами на мене директно братята от 50-та. Аз уповам на послание до Римляните, 8 глава. Аз уповавам на посланието на Римляните на 8 глава. И не ме интересува нищо. Вярвам и уповавам и съм убеден, че съм спасен. И сега ще прочетем 8 глава, първия стих, да видите какво обещание има там. И тъй, сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исус. Вярвате ли? Да. Да. Това е християнската... Ама това е половината стих. Да. Ама, брате, а другата половинка? А другата половинка от стиха, които живеят не по плът, а по дух. А ти по плът ли живееш? А уповаваш, че си спасен. А ако живееш по плът, загубен си. Загубен си. И затова апостол Йоан казва, идете, сторете дела достойни за покаяние. Спрете, спрете с плътските походи. Почнете да живеете по дух. Почнете да живеете по дух. Какво трябва да направим? Дела достойни за покаяние. Изповед на греховете. А, те православните си изповедат грехове. Аз не бъд си изповедам. Ако не си ги изповедаш, те ти тежат. Те ти тежат. Ама аз един път съм ги изповедала пред Бога. Аз съм ги изповедал един път пред Бога. И до тогава не си ли са грешил? От тогава, откакто си ги изповедал пред Бога, никак ли не са грешил? Никак не се греши. Съжалявам, но трябва да се говорят тия неща. Защото аз вярвам, че Бог ме прати в 2-50-та църква. Иди им кажи, години наред се молите и постите да ви дам дарба на изцерение. Дарба на изцерение 2-50-та няма да дам. Минаха от тогава 20 години. Даде ли им Господ дарба на изцерение? Ако искат да оздравяват, да изповядат греховете си един за друг, да се молят един за друг, ще ги изцерява. Има ли някой да каже нещо? Става ми го казва. А, брат Петре, моля ти се, няма да стане. Ние да не сме православни, да ходим и да се изповядаме. Ние не се изповядаме. Ние се изповядаме на Господ. Ама Господ ви знае греховете. Ама Господ е казал, Святия Дух е казал, изповядвайте един другим греховете си, молете се един за друг, за да оздравете. Не, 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 ние няма да се изповядаме. И продължиха да боледуват и да умират. И така си отидаха с това убеждение. Защо? Защото искат да изфърлят някои стихове от писанията. Аз си го казвам това. Изповядайте грех. Аз си казвам, сторете дела достойни за покаяне. Е, това се дела достойни за покаяне. Да изповядаш греховете си. А не да се правиш на светец, да вършиш мърсоти и да се правиш на светец и да минаваш за много добър светец. А на като кажеш какви си ги дробил, какво си вършил, ще си смириш и ще се наведеш. Ще се наведеш. И така, сторете дела достойни за покаяние. Моето убеждение. Изповед на греховете. Промяна. Промяна, покаяние, новорождение. И всяка плът ще види спасението от Бога.
Коя? Може ли всяка плът да види? Може. Сега има телевизия, проповядва се, Голгота, Възкресение, Рождество Христово, до всяка плът ще стигне Евангелието и ще стигне Евангелието народа да се покая. Амин. Рожби и хиднини, кой ви подсказа да бягате от бъдещия гняв? Не ги гали. Скъпи, уважаеми сънародници, заповядайте да ви кръстиме тук. Нали? Рожби и хиднини. Змии. Защо? Защото са зли, защото сме зли. Защото сме зли, защото кълнем. Едни други. Защото си желаеме едни... Ни направи това и това, ама ще види той. Той ще види какво ще му се случи. Нали? Това искаме да му се случи. И цяла вечност няма да ни стигне да си отмъщавам. И вижте какво правят народ събрали. Едни други се хапат и ако им падне, ще избият едни други. Едни други се хапат, това е елита на България, там народ събрали. Огледайте го и вижте какво правят. Едни други се плюват. Той е виновен, он е виновен, а те, горките, невинни. И ако дойде Господ, ако дойде Господ и застане пред народното събрание с една гьостерица, дето викат тия на село, и като почне от президента на народното събрание, какъв беше? Председател... От председателя на народното събрание и го издрънка, ще му каже, нали знаеш защо те бие? И съм сигурен, че е там Господи, знам. Знам защо ви биеш. И до там какви беха на тия техните отговорници, един по един. Всеки ще знае защо е ударен. Защо? Ма защото сме такива. Рожби и хиднини. Кой ви подсказа да бягате? И не дейте да мислите в сърцата си наш отец е Аврам. Ние сме християнска нация. Ние сме християни. Българите сме християнска нация. Оня ден един пастирите, нещо много се увличат тия проповедници, да бъдат оригинални нещо, да направят нещо интересно. Всички, които се казваме християни, не сме били християни. А какви сме? Как да се казваме? Как да се казваме? Баптисти, методисти, конгрешани. Защото като кажеш християнин, означавало помазани. И може ли сега ние да бъдем помазаници? Ами може, може и трябва да бъдем помазаници. Трябва да бъдем. В Египет им казвам, аз съм християнин. И те ме питат, ти месия ли си? Викам, къв месия бе? Месия един, Исус е месия, Иса е месия. Цъкат, не, ти месия ли си? Ба как аз съм месия бе? Само Исус е месия. И тогава търговски бе. Абе, всички християни тук ги наричат месии. Всички християни са месии. Защо? Защото пренасят благовестието. Разнасят това благовестие. И те са помазаници да разнасят благовестие. Те са помазани със Святия Дух. И сега този пастир казва, ние не сме помазаници. Е, какви сме? Ние не сме християни, ние сме методисти или нещо друго. Е, колкото сте методисти. Никаква сила няма в имената ви, нито в знамената ви. Извинявайте, че така се отклонявам. Когато повярвах, Господ ме поведе и ме заведе първо в методистската църква. Оттам на Бачо Киро, оттам в баптистската църква, оттам в конгрешанската църква. Обиколих оттам в адвентната църква. И когато отивах в някои от тия църкви, преди да отида от някои от тия църкви, пред вратите на църквата виждах една рота войници. Когато отидах пред методистската църква, една рота артилеристи. Пред 50-та една рота танкисти. Пред Божия църква една рота кавалерия, кавалеристи. Пред адвентната църква една рота милиционери, пазители на закона. Пазители на закона.
И така нататък. И следващия сън. Идва Спасителя. Войските са строени пред банята на централната баня на халите. Войските там е поле, така ми се дава в съня. Артилеристи, танкисти, милиционери и така нататък, кавалерия. И по едно време една жена идва при мен и казва: брат Петре, брат Петре, откраднаха знамето на танкистите, на 50-та църква. Откраднаха знамето. И аз: къде е това дето откраднал знамето? Подгони ги двама души, те носа знамето. Хвърлиха знамето, избегаха, аз вземах знамето, занесах им го на танкистите и казвам: заповядайте. И в това време идва главнокомандващия да поздрави войските. Аз си застанах мирно там между войските и той идва към мене и викам: сега ще ми каже: браво Петър, ти спаси знамето на тия на танкистите. Браво! Той дойде при мене, изгледа ме много строго, посочи ми с пръст и каза: няма никаква сила, нито в имената ви, нито в знамената ви. Силата е в името на вашия небесен Отец. Това е. Брате, да се наричам ли баптист? Има ли сила в тая дума? Никаква сила. Тогава отидах, ме поканиха в Адвентната църква, отидах след службата, събраха се пастирите и казвам: абе, има един Димитър Мишев, тук журналист от Конгрешанската църква, е болен от рак. Бихте ли се помолили за него? Бог да го изцери този човек. А, не, не може да се молим за него. Той може да е враг на Адвентното движение. Ние се молиме само за членове на нашата църква. Е, добре да е, и враг да е, Исус Христос казва: молете се за враговете. И като сега си спомня един от пастирите, един висок красавец, един хубавец, вижте какво, това, което казал Исус, вика, е много благородно нещо, да се молиме за враг. Ама нашия устав, вика, не позволява да се молиме за други християни, освен за адвентисти. Е, значи, вашия устав е по-важен от Словото на Исус Христос. Еми, това е положението. Ами, заповяда, вика, и следващата събота да си говориме тук, да си поговориме. Викам, ще дойде, ще стана член на вашата църква при едно условие. Ако ми отговорите на един въпрос. Казвай въпроса. А те знаят писанията. Робът се, цитират. Може ли, викам, един болен от вашата църква, болен от рак, събирате се всички пастири, полагате ръце върху него и казвате: в името на адвентното учение стари и ходи, дали ще оздраве? А, нема да оздраве. Е, защо нема да оздраве? Е, как в името на адвентното учение? Не трябва да се молим в името на Исус, в името на Бога. Е, да, ама вие сте го поставили адвентното учение малко по-високо от Бога. Така че, скъпи ми приятели, няма да дойда втори път при вас. Щом не можете да се молите за един умиращ човек, защото не е член на вашата църква, какви християни сте? Какви християни сте? Същата история се получи и в 50-ния съюз. Всички други имена, брат Петре, и казва там един пастир, всички други имена са човешки. Баптизъм, значи потопяващ, методизъм, по методи, конгрешанин, решават на конгреси какво да правят. Не знам какъв. А нашето име е, вика, от Библията. Как е от вашето име? Ами той вика 50-тен съюз, значи от 50-ница е дошло. Добре, братя, заставаме над един болен от рак,
вие пастирите полагате ръце и кажат, в името на 50-ния съюз стани и ходи. Ще стане ли? Как в името на 50-ния? Нали от Бога, нали от Библията това име? Нали от Библията това име? Ще стане ли? Няма да стане. Тогава няма никаква сила нито в имената ви, нито в знамената ви. В името на вашия Небесен Отец е силата. В името на нашия Господ Исус Христос е силата. Това трябва да се говори и да не се уповава на човешките учения. Тая нощ ми се даде един сън, че дойдоха хора на нашето събрание или аз отидах на някаква конференция. Тия хора беха вярващи, но когато започна службата, те си сложиха шапки на главите, с каскети, шапки, и аз казвам, тия хора сега почва богослужение, те слагат шапки. Това означава, че те са някаква юдействаща част от християнството. И като им казах, че е писано тук, че мъжете трябва да стоят пред Бога с открити глави, те си свалиха каскетите, но се оказа па, че са бръснати. И вие знаете, че има едни крайни 50-ти, които се бръснат главите. Но защото апостол Павел си е обръснал главата. Обръснал си, защото е дал оброк. Имал е оброк и затова той казва, че си е обръснал главата. Но това не значи, че всички мъже трябва да си бръснем главите, защото апостол Павел си е обръснал главата. Да не оставаме да ни растат като на жени, нали, косите. Това са човешки постановления и човешки учения. И тук Йоан казва да сторим дела достойни за покаяние. Какво да правим? Ако имаш две ризи, дай едната на ближния. Ама внимавай коя даваш. Да не даваш скъсаната, защото един брат ми каза, че е дал едни обувки на един сиромах, скъсани, но иначе вика горе-долу износени, така да е, ама можеш още да се носат. И ги дадах на един сиромах. Вечерта се моля, вика, и гледам моите обувки пред мене. Гледам, погледнах нагоре, Исус Христос стои пред мен, побутва в моите обувки. Кого обух аз? Исус го обух с вехтите обувки. Ами дай му новата си риза. Не старата, покъсаната. А ако имаш две нови ризи, едната дай на сиромаха. Ние какво да правим другите? Не изисквайте нищо, не прибавайте, митарите, касиерите. Касиерите. Една тайна ви казва митара. Правихте ли далавери, когато разтурахте Кремиковица? О, разбира се. Разбира се, тя бе главен касиер на Кремиковица. Признават си хората, че са ги правили далавери. Ние какво да правим? Войните. Вижте какво правят войните. Клеветят се едни и други. Едни и други войните се клеветат. Ако каже някой една дума некъде за старшината, оня отиде и му каже на старшината и вечерта той те строява и те праща там да миеш помещението, защото си казал една дума срещу старшината. Клеветят се войните едни и други. Защо? За да спечелят благоволението на началниците. Да спечелят благоволението на началниците и задоволявайте се с заплатите си. Неща, които ние ги считаме, че са дребни за изпълнение. Ама дали нашия народ ги изпълнява? Дали ги изпълнява нашия народ? Или сме се клеветили едни и други? Аз благодаря на Бога пак, че са ме клеветили, защото като са ме наклеветили, и са писали в характеристиката, че баща ми е висш офицер от царската армия и това досе отива при някои хора и хората ме уважават и казват, значи ти баща ти е бил офицер. Баща ми не е бил никой офицер, обаче тия клеветниците са написали, баща ми е висш офицер от царската армия. Но от друга страна пък
тие които е имало, които се почитали и се уважавали офицерите од царската армија, се му уважавали мен като син на офицер од царската армија. Така че секо зло за добро. Не се клеветете. И ако сме клеветили некого, да спрем с тие клевети. Да спреме. Тоа, брат Еди Къси, он е инака, без да знаеме, дали е така. Брат Петре, ти събираш младежите в младост твой апартамент и ги поиш с сливова реки. Викам, ако не кажеш кой ти е казал това, брате пастирю, ставам и ти изобличавам пред цялата църква, че си лъжи свидетел. Хе, информацията ми е от много сигурно място. Прибирам се вечерта, баба Гина на вратата. Пешо, искам да ти кажа нещо. Казаха ми никой да не казвам, ама аз на тебе ще го кажа. Ама аз съм вдовица, имам една градина, вика тука до банки, с сини сливи и си вара сливова рекия и си помагам на пенсийката. Обаче некој ми отвара мазето, взима по една бутилка сливова рекия и аз отидах при кварталния и му каза, бе, некој ми отвара мазето, влиза, отвара ми и ми взима по една бутилка. Абе, я не ме занимавате с твоите рекии, глупости. Нас ни се запава главата от тия разбойници, вика, ти сега с сливовата рекия. Обаче, вика, оня ден, взимали две бутилки, оставили две бутилки някаква тъмна течност. И аз веднага тичам, казвам и там, абе, тук влизам и някой е служил някаква тъмна течност, да не изстрои народа. Веднага вика, дойде един полковник, един лейтенант, къде е твоето мазе? Ето моето мазе. Ма това мазе не е твое. Е как не е мое? Та ракия твоя ли? Ми моя. Ма това не е твоя ракия, бе. Бе моя, бе, как ти ни че кажеш? Моя ли е, не е ли? Той ми вика, полковник, на никого нема да казваш, защото има лоши хора. Ще ти лиснат в лицето сода кауста и ще те опечат. Ама аз знам, че ти, Петре, не си такъв да лискаш сода каустик. И затова ти казвам. А работата, скъпи брата, се стои в това, че това е моето мазе. Когато нейния мъж, Бог да го прости, се нанасал болен, се нанесал в моето мазе. И аз отивам и казвам, бе, бай Петре, нанесал се мъж. Абе, ти вземи па моето, бе, айде сега за едно мазе. Бог знае, че тия нечестивци ще ми кроят такъв капан и е накарал тоя комшия Петър да ми вземе моето мазе, за да могат те да се изложат. И да изложат и пастира, който от сигурно знае, че мазето ме е пълно с сливова ракия. А предната вечер аз чувам, изсвърли мъж едно шише лимонадено с ракия и свърли го от къща. И я викам, Господи, неам такова мазо. Разрових, намерих едно шише, леля ми живееше при мене. Лелю, каква е тая ракия? Комшиката ми дай да си правя компрес. Силна сливова ракия. И свърляме го, Господ каза да си свърли, да нема капка, грам алкохол в моя дом. Ще ти купа обезболяр спирт. Добре, щом трябва, свърли. И свърлихме го, за да нема грам. И за брате пастир да говори от амвона глупост. Петър Велев събира хората в младост и ги пои с сливова рекия. Но информацията бе от много сигурно място. От много сигурно място. Разбирате ли, че не сме се покаяли, че се занимаваме с работи, които не ни е работа. И сега продължаваме. Продължаваме да се занимаваме и с такива работи. И така. Продължаваме натам. Когато пак народа очакваше, че всички мислеха сърцата си, вече те мислят, че Иван е Христос. А той като най-големия пророк знае какво мисли народа. Иван отговори на всички и рече, аз ви кръщам с вода, но иде по-силният от мене, комуто не съм достоен да развържа ремъка на обувката. Той ще ви кръсти със Святия Дух и със огън. Ето който кръщава със Святия Дух. Ето който кой кръщава. Исус кръщава със Святия Дух. И сега тия мили братя,
баптисти и други, които ритат срещу това кръщение. Срещу кого ритат? Кой кръщава святия? Човеците ли? Хората ли? Дявола ли кръщава? Кой кръщава? Исус. Исус кръщава. Той кръщава със святия. И горко им на тия хора, които не знаят какво говорят. Не знаят какво говорят. И затова повтарам. Повтарам го, за да ме чуят, че уния велики баптистки, методистки проповедници, които твърдят, че кръщаването със Святия Дух и от дявола, ще отговарят в съдния ден. Ще отговарят. Те не могат да кажат кое е кръщение от Святия Дух, защото не могат да обелят една дума на непознат език. Те не могат да кажат една дума и не могат да кажат кой кръщава. Защото отворих в интернет мнението за кръщение Святия Дух на Партиздат, на Отечествен фронт, на не знам кой си, мнението за кръщението и на баптистите пастири. На Отечественият фронт, на Партиздат и на баптистките е едно и също. Кръщението става от нечисти духове. И какво е това? Хула против Святия Дух. Хула против Святия Дух. Кръщението става от Господ Исус Христос. Той ще ви кръсти със Святия Дух и със огън. Повтарям този случай с Цветан, който повярва в Господа, жена му и тъщата комунистки партийки решиха да го излекуват от заблудата, тръгнаха по врачки, гледачки, нападнаха го разни нечисти сили. Питаме какво да прави, аз му казвам, щом ги усетиш, викай кръвта на Исус. Кръвта на Господ Исус Христос и те ще бягат. И той почва да вика кръвта на Исус и казва, почнаха да се явяват като в образи на, даже ми казваш, един е червен половер, другия не знам какъв, вижда ги в щом. Почва да се моят, те застават пред него. Магиосническите духове се пристигнат. И казват така, искат да ме фанат, да ме удушат. И аз като казва, кръвта на Господ Исус Христос. Те си дърпнат. Кръвта на Господ Исус. Дърпнат си. Обаче като почнах века да викам кръвта на Господ Исус Христос, те се дърпат, ама не бягат. Стоят добрата. И по едно време, като се появи, вика, един огън, един пламък, появи се един плаз, завърте се така и цялата стая, като мина върху тех, върху те. Пиу! Изчезнах и Цветан почна да говори на нов език. И това от дявола ли? Кажете ми, братя баптистски пастири, Цветан, младост 3, така е получил кръщение Святия Дух и тия магиоснически духове се изчезнали. И той се утвърди във вярата. Как стана? Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Той е който ще ви кръсти. Не Иван, не Петър, не Павел. Исус кръщава. А Ирод четвервластник изобличават от него заради братовата си жена Иродиада и заради всичко, що бе лошо направил Ирод, прибави към всичко това друго и това, че затвори Иван в тъмница. И когато се кръсти целият народ, и когато Исус след като се кръсти се молеше, отвори се небето. И Дух Свети слезе върху него в телесен вид, като гълъб, и чу се глас от небето, който казваше: Ти си моят син възлюблен. В Тебе е моето благоволение. В Тебе е моето благоволение. Този гълъб са го видели Йоан Кръстител, видели са го и хората, ние може да не сме го видели, но някои може да са го видели този гълъб, че е символ на Святия Дух. Панчо го нема, тук Панталей, една българка се разболява от рак, тя и мъжа и работеха в
българската национална телевизия. Замина за Франция да се лекува. Маринка, молихме си за нея, рак на костите, Бог и цари. Но това е положението. Аз се върнах тук, когато отидах да я видя, лежеше на леглото и се извини, каза, брат Петър, извинявай, защото страшни са болките, в костите не мога да стана, не мога да седна. Няма проблем, сестро. Лежи си, не се притеснявай. След 2 дни стана от леглото, качи се на колата, караше с 160 км в час от Лион до Нанси, някакъв град на сигурно на 4-500 км до Алпите. Тя караше колата. Оправи се. Аз се прибрах. След един месец я сънувам, че изсвърлиха от една болница, тя падна асфалта. Обадих се в Лион на сестрите, които ме заведаха там. Какво става с Маринка? Закараха на химиотерапия и там на химиотерапията почина. Но аз за друго исках да ви кажа. Когато отидах там в 50-та църква, пастира ми даде думата и аз започнах да говоря и първите ми думи беха мир на всички вас, мир на Лион, мир на Франция, мир и на България. И тогава пастира спре. Ме спря, дигна една слабичка женица така на средата на църквата беше. Сестро, стани, да кажеш видението, само че чакай малко да обясня на брат Петър. Брат Петре, ние получихме информация от България за теб. Знаеш ли каква е информацията? Че ти си лъже пророк и лъже учител. Тая информация ни пращат българските пастири, че ти си лъже пророк и лъже учител. И знаеш ли какво направихме ни? Айде да се помолиме да видиме какво ще каже Господ. Какво ще каже Господ. Но когато казах мир вам, аз казах, допълних, казах, братя, нека да посадиме маслинната клонка на мира в сърцата си, в домовете си, в църквите си, в сред народа ни. И не само да го посадиме, но да се грижиме за него. Да се грижиме за мира в сърцата ни. Да се грижиме за мира в дома ни. Да се грижиме за мира в църквата. Да поливаме това клонче. И тогава брат Жак казва, кажи сестра сега видение. Ами, брат Жак каза, идва един брат от България, тук ни информираха, че не е истински брат, ама ние да се помолим, Господ да каже какъв е. И като се молихме, Господи, ако е лъже пастир, ако е лъже учител, открий ни го, да не ни заблуди, да не ни подведе. И сестрата имаше видение. Кажи, сестро, видението. Ами сънувах, вика, че застана един мъж на амбона, започна да говори и като започна да говори, дойде един бял гълъб и кацна на амбона. Човката си държеше едно маслинено клонче, но това маслинено клонче беше с коренчета. И хората, слава на Бога, алилуя, ей, брат Жак ме прегърна, качвай се на вола, говори брат Петър, те са лъже учители и лъже пастири, дето говорят и пишат срещу те. Те са такива. Разбирате ли какво става? Не се клеветете, казва Йоан Кръстител. Какво ще спечелите, като се обадите в Лион, че идва един лъже пастир и лъже учител? Какво ще спечелите? Ще ме унищожите ли? Не може. Тия, дето са го писали, заминаха си. Нема ги. Аз им прощавам. И Бог да им прости. Но какво печелят те от това? Когато един християнин ще отиде в... И Господ има начин как да ме защити. Защото в другата църква, в другата, не знам методистка ли каква е, също беше доста пълна, дойде едно момиче от Алжир
с, как се казва това, бюргер на краката. Беше с дълга пола, повдигна си поличката, краката и черни. Утре отивам на операция. Може би се наложи да ми режат краката. Моля ви се, молете се за мене. И ние с брат Пламен, Пламен го нема, ама и той сега има проблеми с брат Пламен, се помолихме за тази женица. Казваше се от Алжир, Зора. Зора, на другия ден се звъни в апартамента, Зора влиза в коридора и почва да скача. И говори нещо на арабски и ние нищо не мога да разберем. И към, но парле па франце, мадам, но парле па, не разбираме. И тогава Пламен извика един арабин, който знае френски. Почакахме и той дойде и тя радостна разказва, че като отишла на операцията, легнала на операционната, лекар е пипнал краката и казал: а, ма те пулсират, а, ма краката са добре, няма операция, операцията се отлага. Това нещо, а той другия пастир, дето също са му докладвали, че аз съм, нали, лъже пророк и лъже учител, тя става в църквата и казва: така и така, това е брат Петър и брат Пламен, молиха се за мене, на арабски превежда, там на френски. Той вика: нема да отдаваш слава на тия българи, ние ги знаеме какво представляват. Ние имаме информация какво представляват Петър и Пламен. Нема да им отдаваш никаква слава. И тя вика: ми, какво да прави, съжалявам. И той пастир заминава за Италия. И сестра Данче казва: тъщата на пастира е болна от рак на белия дроб. Може ли докато той е в Италия да се помолим и за нея? Ми можеше и в него присъствие да се помолим. Е, ама той и нема доверие. Отиваме ние там, доктор Андре с два маркуча, една бутилка кислород, едва диша, мъжа и плаче пред нея и той доктор, реве. Двама доктори, и тя обаче: не съм виждал такъв човек в това състояние пред смърт от лицето й да, да бе свети лицето й, ликува. Ама гледайте го бе, ма какво се разревал бе, нали цял живот, вика, нали цял живот, ние към това се стремиме, да отидеме при Исус. И аз сега шида при Исус, за той е почнал да реве тук сега. И той обаче отиде в ъгъла там и почна там да реве. И тя изповяда и каза: сега Святия Дух ми припомня, когато бях малко момиченце, моите родители хващаха гълъби и гугутки с примчи и ги задушаваха. И така ги хващаха и ги задушаваха с примчите, колеха ги и си правихме супа от гълъби. И сега аз се задушавам и няма въздух, няма. Няма кислород, задушавам се. И аз си казах: дай да направим отричане по мирния договор. Обичаш ли родите? Обичам ги. Кажи пред Бога, че се отричаш от това техно деяние. Това деяние е било мерзост пред Бога, да ловат, да душат гълъбите и сега ти се душиш по същия начин. Обичам ги, почитам моите родители. Следващото събрание отиваме, пастир ако нема, и аз ще проповядвам. И сестра Данче 15 минути ми прави реклама. Говори на френски, аз нищо не разбирам. Петър Велев, така, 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 така. Дава ви думата. И аз казвам: брате и сестри, да се разберем, да не би да се заблудите нещо. Аз не съм изцерил човек от Хрема. И те: ааа, цялата църква се смее. И Данчето: абе, 15 минути ти правя реклама и ти всичко срина. Ама аз ли изцерявам бе, Данче? Абе, аз ли изцерявам бе? Абе, мога ли аз да изцеря Хрема бе? Абе, Бог изцерява бе, хора. Абе, Святия Дух изцерява бе. Илия Миланов изцерява. Аз съм сигурен, че Илия Миланов не може да изцери една Хрема. Не може, той нищо не може да направи. Господ изцерява. Господ изцерява.
Ма Брахам и царява. Не е Брахам. Брахам казва думите, ама Святия Дух и царява. Бог и царява. Не е Брахам. А Брахам е Него служител. Той казва думи. И като отивам, ми дава думата, оп, на първия ред, доктор Андре. Доктор Андре, какво правиш тук? Развитието на болестта е спряно и започна и царението. След 18 или 20 години се обадих в Лион на сестра Данчи, как и на сестра. Абе, тази доктор Андре жива ли? Жива и здрава е. Жива е, здрава и те благослава и се моли за тебе. Ето как Господ ни защищава, когато почнат да говорят против нас, че вие сте лъжепророци и лъжеучители. Така че няма да стане. Не се плащате, не се бойте. Обаче, тук казва Йоан Кръстител, не се клеветете, бе, брат. Какво ще спечелиш ти, ако кажеш, той е лъжеучител и лъже? А защо е лъжеучител? Защото не иска да им се поклони. Не иска да им се поклони. И така Дух Святи слезе върху него в телесен образ на гълъб и се чу глас от небето. Някои казват, къде пише, че е Син Божий? Ето пише, ето тук пише на страница 1262 в Библията. Пише, че Божия глас казва от небето, ти си моя син възлюбен, в тебе е моето благоволение. Бог Отец говори за сина си, че той е неговия възлюбен син. Исус, когато начеваше служението си, беше на около 30 години. На около 30 години. Не казва точно на 30 години. И така ние ще продължим, защото имаме и друга задача. Ако имате някакви въпроси към Йоан Кръстител, сега. Това, което Йоан Кръстител е направил, та е пратил неговите ученици там, а аз го приемам, това, което и Православната църква го приема. Не се е разколебал във вярата си, а ги е пратил неговите ученици да видят какво прави Исус. Да видят и да повярват. И да повярват. И затова Исус казва, какво излезнахте да видите. А милите братя, за съжаление, и Дейвид Улкерсен, и той пише в неговата, една негова проповед, Йоан Кръстител се усъмни, та аз и да не се усъмни. Ма не се усъмнил Йоан Кръстител. Съжалявам, нали? Много го уважавам, чудесен проповедник е, но тук не съм съгласен с него. А аз съм сигурен, че Йоан Кръстител не се е усъмнил. Той е по от там от Добричка беше, дето му се явил пророк Илия и му казал, Йоан Кръстител допусна голема грешка, като изобличи и вика Ирод. Ако не беше го изобличил, щеше да си живее. Щеше да си живее. Йоан Кръстител е знаел какво ще стане с него. И той не се е страхувал. Той не го е било страх, че ще умре заради Господ. Защото знае къде отива. Защото знае, че тая път ще отиде в земята. Така и с Евгений Босилков. Той е знаел. Сестра му отива, Евгений, радвай се, осъдиха те на доживотен затвор. О, сестра, това не е вярно. Ма как не е вярно? Ето за това присъдата. Ето присъдата. Евгений Босилков се осъжда на доживотен затвор. Не е вярно, бе, сестра. Ма как не е? Повярвай ми. Не мога да ти вярвам. Защо? Защото Исус ми каза тази нощ, Евгений, до вечера си при мен. И след обед идва съобщение от КГБ. Евгений Босилков да се разстреля. А има присъда, издадена за Евгений Босилков на доживотен затвор. Разбирате ли какво става? И сега да ги обичаме ти от КГБ. Еми обичаме руснаците, ама тия, дето са писали моя брат Евгений Босилков, българин, да бъде разстрелян за нищо, как да го обичам това? Ама обичай ги, защото ти е враг. Еми, обичайте враговете. Еми, айде, айде обичайте.
Обличайте ги, брат. Ама брат Христо вика, ама да се молиме за тях. Ми моли се брат Христо, ама за тоя дето е казал и е написал, Евгений Босилков да бъде разстрелян, нема да се молят. Нема да се молят. А па ви се молете за него. Ако се покая, дай Боже да се покая. Добре, въпроси или допълнения? Казах. Какво съм казал, аз не разбрах. А? Какво съм казал, не разбрах. Да се молим за враговете. Исус го казва, не ти. А, добре. Ама ти често го цитираш. Защото като се молим, Господ желая да покаяните, ще престанат да ви грабят. Така, така да се молим. А, за грабителите да се молим. Да, брате, а пише от грабители. Обяснявам само, не споря. А, добре, за грабителите, не за убийци. Монахина Валентина. Да. От Калоферския манастир. И има издадени книги за избитите свещеници, ако някой даже мисля, че ако напишете в интернет, ще ги разкриете. Много неща, между което и саранският свещеник, който е бил изгорен жив с една туба бензин. И на Осойца, който са го разпънали там на Не, на карената на земята, с камъри. Върху камъните се говори. Епопски си ми го е казал това нещо. И са го убили с камъри. Така че има и това са, това са свещеници и кръвта им вика за отмъщение. То не става така. Те трябва да се покаят тия убийци. Или синовете им, или внуците им. Трябва да се отречат от делата на родителите си, за да има резултат. Сега, не знам защо ми се напомни, снощи съм си замислил, понеже наближава Рождество Христово и понеже тук казва Йоан Кръстител, имаш ли две ризи, дай едната на ближния си, ако имаш две погачи на Рождество Христово, занеси едната на тоя, дето няма. Защото на едно Рождество Христово, точно на Бъдни вечер, имаше служба в Първа Петдесетна църква и пастира заяви от амвона. Слава на Бога, брата и сестри, че на Рождество Христово в България няма гладен човек. Това ви говоря, съм го чул с тия уши. Легам да спа на Бъдни вечер и чувам глас. Иди на улица Опалченска номер 35. Има два входа с 35 и двата входа водят към един и същи двор. И питай за Надежда Комарова. Казвам на брат Светко Траянов, отиваме на Рождество Христово, Опалченска номер 35. Влизаме там. Тропаме на една врата, живее ли тук някой да се казва Надежда Комарова? Да, ето там в тая врата. Отваряме ние тая врата, едно антре, покрива е паднал, една преспа с някакви има вътре в антрето, друга врата, тропаме на другата врата, отваря една жена, скелет, облечен в женски дрехи. Скелет. Викам, вие ли сте Надежда Комарова? Да, аз съм. Господ ни праща при вас, имате някакъв проблем. И тя се разплака. Влезнахме вътре. Една стая с една печка лъч, нали има такива, обаче угасена. Няма ток. Тя се разплака и казва, отрязаха ми тока. На стената, северната стена е така, едно, е така влага, цялата стена влажна. Обаче там на стената една е толкова голема картина на такива облечени в казашки униформи, нали, някакви тук такива с такива казашки калпаци. А вика, вие рускиня ли сте? Вика, не съм, българка съм, мъжа ми е руснак. Аз съм стринка на космонавта Комаров и започна да разказва.
Моя мъж е от дворянско семейство. Бащата на Комаров докарал болшевиките в имението, обаче те разбрали, някой мъжа ми разбрал и се е скрил в някаква купа с голема купа сено, се е вмъкнал навътре. И те са мушили там с щиковете, но не са успяли да го... но като е скочил от втория етаж, си е чупил крака. Забрали са цялата фамилия и са ги издавили в съседното езеро. Като са им вързали на краката по един камък и ръцете вързани отзад. И така са ги пускали в езерото. Целият род. А нейният мъж се отървава, бяга в Египет, започва в Египет, България, започва работа в железниците. По-късно аз чух, нали, от телевизията, че едни, ако не се лъжа, шведски подводничари, като са били по това време, там, по време на революцията, са видяли гора от човеци с вързани камъни на краката, вързани ръце, така стоят издавени в Балтийско море. Защо да ги погребават? Защо да си хават куршумите? Върнат ги в езерото и те си дават. Така са загинали роднините на мъжа на Надежда Комарова. И така те си живеели тук хубав живот, но човека се разболял и умрял, починал. И три дни, вика, не ми раздават нито смъртен акт, нито разрешение за погребение. И аз хода по общината, хода по болниците и накрая отидах в руското посолство. И от руското посолство дойдоха двама мъже, видеха мъжа ми смърди вече, разлага се и се разгневиха, разпочаха се, отидаха в общината, дойдоха от общината, намериха место, дадаха му централни гробища, погребаха го с почести мъжа ми. Но ми дадоха 15 лева социална пенсия. И с тия 15 лева, вика, нито за храна ми стигат, нито за ток ми стигат, отрезаха ми тока. И аз, вика, сега живея, така ми е казала жената. Вече почти цял месец само с бомбони лукчета. Едно лукче сутрин, едно лукче на обед и едно лукче вечер. И брата пастир казва от Амвона, че в България няма гладен човек. А тая жена умира от глад. Отидахме, ние извикахме и тия от това, вързаха, купихме един електромер, защото тя е била на общата електромер и не може да си плаща. Обаче тя не иска. Казва, какъв отговор ще давам пред небесния, пред голямия бял престол? Какъв отговор ще давам на Бога? Как така ще взема тия пари? Бе, чакай бе, сестро, Господ казва, тия, които имат да дадат, а тия, дето нямат, ти нямаш. Ето, даваме ти, отидахме, накупихме и храна, накупихме и... Викам, пускаш си тока тук, ние ще идваме, ще ги следващия месец идват и платиме тока. Нема да се притесняваш. Моля ти се. Не, не мога да го приема. Добре, няма какво да прави, нали? Пуснахме и тока. Отиваме ние след един месец, за да ѝ платиме тока. Тя се изселила оттам, съборили стаята, тя, нали, тоя е изгнило там вече. И съседите казват, ами къде, питам ги там, бе, къде отиде Надежда Комарова? Ами тя, вика, се изсели, нека да отиде в някакво село. Обаче остави един плик, вие ли сте Петър Велев? Да, аз съм Петър Велев. Остави този плик и в плика пише,
не мога да застана пред святия Бог с гузна съвест. Как ще давам отговор? В приказ 150 лева за електромер. За електромера и за свързването на електромера. Тази жена казва, че е православна християнка. Евангелски сестри, къде сме? Къде сме в сравнение с нея? Какъв отговор ще давам пред Бога? Какво е правила с тия 15 лева? Кой ги е събирала да събере 150 лева и да ми ги даде на мене? Дайте ги на Петър Велев, какъв отговор ще давам пред Божия? А тия братя с проспериращите дете гърмат от Амвона. В същото време, когато той брат казал от Амвона, че България няма гладен човек, той е написал една брошура, една книга и в нея казва, че финансите на 50-тия съюз са достигнали до много високи нива. Особено при там трима пастири Ангел Дино, Желю Желев и Иван Зарков. При тях много високи нива от десятъци. И затова брата пастир казва, в България, благодарение на партията и правителството, няма гладен човек на Рождество Христово. Затова, огледайте се, брата и сестри, на Рождество Христово. Нема ли около вас някой гладен човек? И още нещо искам да ви кажа и отиваме на другата тема. Един ден с брат Светко отидахме да посетим един брат в Красна Поляна на улица Добротич. Той ни посрещна, през зимата беше, може би е било Нова година или някакъв празник. Тупкаше така кюмбето, туп-туп-туп-туп, много топло вътре, хубаво, приятно. И той каза, братя, добре дошли, заповядайте, братя, да ви кажа какво ми се случи на мене. Казвай, брате, абе, всека вечер се моля, вика, тук на кревата, защото долу ми става студено на краката, на кревата и се моля, Господи, благодаря ти за днешния ден, че ме опази жив и здрав, прости ми, каквото съм се грешил. И моля те, Господи, благослови ме и употреби ме за Твоя слава. Обаче, вика, преди няколко вечери, както се молех и казвам, Господи, помилуй ме, благослови ме и употреби ме за Твоя слава. И чувам, братя, чувам на български език един много тъжен, нежен, бащински глас. Синко, как да те употребя на кревата до печката. Ставам, братя, и излизам вънка. На десетина метра от вратата ми до един стълб лежи човек. Лежи човек. Знаете ли какъв беше този човек? Пиян. Пиян бе, обаче аз от край време се гнуся от пияниците и ги хуля. Пияници! Пияници! Обаче сега нещо стана в мене. Как да те употребя? Разтърка го. Събуди се, бе, човек. Тук ще умреш, бе. Завлеко го дома. Събреко го. Облекох му нови дрехи. Сложих му краката в топла вода. И той заспави като като печка. Спали сутринта. Абе, къде се намираме? Кво става? Не бой се. На добро место си. Къде живееш? Показа си, че живее на нашата улица, ама на друга край на улицата. Той е човек, вика, повярва. Той и целото му семейство повярваха и сега са в църквата. Синко, как да те употребя на кревата до печката? Помислете си, брата и сестри, и ние сигурно, Господи, употреби. Господи, употреби. Добре. Имате ли въпроси? Ако няма, ти се молим. Брата и сестри,
Моля, помолете се за синовете ми, Огнян и Петър. Господ да ги помилва, също за Люба и за мене. Господ да ми изцери, да ме изцери, сестра Мария. Ще се молим и сестра Мария. Но и ти внимавай с живота си, ако имаш да изповядаш грехове, изповядвай. Ще се молим и по този списък. Днеска имаме по-дълъг. Сега Диана Валентинова за успех в работата и семейство. Дрехата нейна ли? Да, да. Нейна. Сестра Стелиана. Молитва за пречупване на проклятия и магии, за развод и невървене в всяка област на живота. Това се отрази и на голямата ми дъщеря, разведи се. Сега и другите ми дъщеря плаши с развод. Изпада в истеричен истерия често. Мъжът е добър човек. Родителите му също, казва се Диана. Да се молим Диана от Доброй да се отдадат на Господа. Исуса Бог да промени живота им. Сега, брати и сестри, веднъж пътувах във влака, един дядо си заговорихме, каза, че от Копривщица и казва, викам, дядо, какви беха жените, когато ти беше млад? Жените ли? Българските жени. Българските жени, вика, беха като котките, вика. Привързват се към къщата, превързват се към дома. Ако я изгони мъжа и тя е готова през комина да влезе, обаче да се върне в къща. Сега като ви кажеш една дума, иде, из вратата и развод. Из вратата и развод. Не знам защо ми се припомня този дядо. Така че и Деяна, и сестрати, и дъщерят, и сестро, не може само да обвиняваме магиосниците. Не може нищо да ни направят магиосниците, ако Господ е в нас. Какво ще ми направи магиосник? Ако Бог е в мен, нищо не може да ти направи. Той може само да кълне. Той може да кълне, да върши мърсоти, да маже, нали, да носи яйца от гробищата, да ги пърля в двора ти, ама нищо не може да направи. Не може да направи. И аз ви казвам, измреха Мария от Мирково, магиосница, тук идваше на църква. Господ я разобличи. Нали? Ние се молиме за болни, някой болен излезе напред, ние се молим, тя отзад там, да умре този човек, да умре този човек. Абе как ще умре този човек, бе, магиосница? И свъркна от тук, отиде на Бачо Киро, Милчо Тотев се моли, вика, Милчо, знаеш, че тази жена е магиосница. А, извъртата. Сега Петър Велев ще видите какво ще го направи. Знаете какво го направи? Ослепя и умря. Това направи Петър. Това направи. Нито съм я клел, нито съм се разправил с нея. Но тя се е занимавала. Светеца Георги, магиосник на Бачо Киро. Магиосник. А ходи на Бачо Киро, пости и там му казват светеца. Защото много пости. А той бе една магиосническа група, се събрали и кълнат свещеника на тая църква Свети Николай, ако не се лъжа, на Калоян се казва, една малка църквичка. Една жена запали една свещ така надолу и те се събрали една група да умре стария поп, да умре, аз се пенах за върза. Как ще умре стария поп? Магиосници! И Георги Светеца, ей, брат Петър, я не се пак къде ти е работа. Ама и ти не си в тази група? И аз съм в тази група. Не се бъркай. Нахалите говори на младежите от Бачо Киро ги събрал, как Господ го дигнал, лъже. И хвърчал тук над София, ангела го носил и аз го слушам зад гърба му, пона го за рамото. Питам те, Божието име, кой говори от устата ти? И той, Сатана. И те, ха-ха, и смеят. Не, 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 Господ говори. Господ ли говори? След един месец Георги си замина.
Той е сатана. Сега ще видите, какво ще му се случи на Петър, бе? Какво му се случи на Петър, бе? Нищо не му се случи. Иди в Света София и кажи на тази чистачката, занимава се с магиосни чисто, престани, защото един месец, след един месец ще си завиниш. Тя среща сестра ми, брат ти говори глупости за мене, аз не съм магиосница. Престани да си занимаваш. Точно след един месец, Мария се казваше, отиди си. Персида, идваше на Бачо Киро. Иди кажи на Персида, занимава се с магиосничество, давам един срок за покаяние. Тя погледна ме, ухили се и си отиде. На следващото събрание на Бачо Киро, ха, сестра ти Персида била, не е верно това. Точно след един месец и замина. Значи е било верно. Какво се плашите от тия магиоси? Изгледа, че са по-големи от Господ. Така че, сестро, покаяние. Покаяние на дъщерите ти. Ето ти виждаш нещо става. Ами става, защото трябва да се покоряват на мъжете. Каквото каже мъжа, това е. Жената трябва да се покорява. Да не вират глави. Защото много хора се оплакват, че жените ги обладава дух. Какъв дух? На Изавел. Искат да командва. Сега два пъти ми е търсила весела, обаче аз си върта на телефона, нейният телефон само може, тя може да търси, а не може да приема. Не знам какво е. Какво става? Изавели. Не може. Смирявайте се, ако искате Господ да ви благослови. Ако искате да командвате, няма да стане. Няма да стане. Добре, да се изправим и да се молим. А, има още една бележка. Чакай, брат Христос. Брата и сестри в Господа, моля ви да се помолиме на Господа за сина ми Десислав, за нова работа и за сина ми Мартин. Бог да го освободи от депресия и отчаяние. Благодаря ви, сестра в Господа. Божието слово. Брат Христо, чети. Може да седнете малко, забравяй. Молим Господа за три възраст и все едната между нас, слава Богу. Добре се го сега служили. Сестра Павлина също и сестра от София за здраве, сила, защита и спасение в домовете. За брат Леско, за негови баща, пък и майка, за здраве сили и спасение. За брат Петър Чакъров, за мило за тази душа. За сестра Хилда и Йосиф и думата и миния път, не знам защо, са ми ги пропусна, нито ми се сърди тя. Сестра Круша, сестра Петка Догалич, сестра Здравка от Божурища беше. За здраве сили, защита и спасение домовете. Сестра Фиданка и брат Здравко от Кюстендил за пълно изцеление, спасение и защита домове. Брат Александър е тука, слава Богу, за неговата съпруга, здраве и защита на дома и как беше? Опазване и изцелението на съпругата. За кръвната захар. А и за кръвната захар за него. Свещеник Димитре е в тежко положение в щатите за здраве, защита на службата и домът му. Млад човек Алеша в Португалия за освобождение и защита да не се отклоняване на ляво дясно. Сестра Гарас Чеченко, сложно е сам сега в момента семейството, Господ да ги пази за здраве и защита на дома. За брат Петко от Англия каза, добре, че каза, брат Петко Англия ми пише в скайпа. А има ли информация за сестра му нещо? Никаква информация каза, представете ли непрекъснато в молитва, това пише човек. А, представете ли, добре. За брат Милослав, брат Тодор ще каже, Господ да покаже милост към мен, здраве и защита на дома. Молим за подарък по милост, покаяние на нашия народ, защото брат Петър това сигурно още е важи, 70% не могат да се покаят, че те пътуват към ада. Ако ние не се молим за милост, Господ, не знам как. За освобождение България от духа на Антихриста и стига с тия разправи по върховете на властите, макар че всички власти са от Бога. За защита на беззащитните от силните нечестиви
човеци, вързани от демонът на сребролюбието, изпратени да ни тормозат и мъчат заради греховете ни. Милост Господи! Молим за покоящи природно-климатични условия, по милост да има хляб, зеленчуци, плодове за сиромасите, по милост хората без, за хората без отопление, с локално отопление и с намалено централно отопление, Господ да покаже милост. Амин. Ами да направим отричането. Брат Петре, може ли да представя? Да. С високо кръвно съм и силно главоболие. С високо кръвно съм и силно главоболие. И чувстваш главоболие в момента? В момента, да. Мислех да не идвам, но последния момент. Милост Господи. И благодаря на Бога, по-добре се очаква. Слава Богу. И богиня също била с... Ето ме, ето ме, аз съм тук. Къде си? Защото ме тръби, аз тук. За краката. За Мартин. Друг. Един свещеник в Беларус. Беларус? Да, колега оттам пуска послание да се молим за него, защото са го затворили. Там... правят разни неща, затворили са го, този свещеник е Господ да се смили без храна, болен и го държат в карцер. Нещо го притиска там да го прекършат. Да. Отричаме се. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители. И всички мои роднини. И всички мои роднини. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Прокоби. Прокоби. Заклевания. Заклевания. Заклинания. Заклинания. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Разруши ги, Господи Исусе Христе. Разруши ги, Господи Исусе Христе. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще разруши делата на дяволе. Ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий, в моя живот. Дойди, Сине Божий, в моя живот. И разруши делата на дявола. И разруши делата на дявола. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в тази църква. И разруши делата на дявола в тази църква. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всички лъжеучители и лъже и еретици. И от всички лъжеучители. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И през вечността. И през вечността.
Да бъда с теб, Господе Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети. И с Твоите свети. И с Твоите ангели. И с Твоите ангели. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. Изцелител. Изцелител. И спасител. И спасител. И те моля. И те моля. Освободи духа ми от всяко демонично влияние. Освободи духа ми от всяко демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото и душата ми от всяка болест и от всяка немощ. И изцери тялото и душата ми от всяка болест и от всяка немощ. Сега се съединявам с Божия Святи Дух. Сега се съединявам с Божия Святи Дух. И в името на Отца. И в името на Отца. И Сина. И Сина. И Святия Дух. И Святия Дух. Ви заповядвам. Ви заповядвам. Всички болесни. Всички болесни. Зли. Зли. Магиостнически духове. Магиостнически духове. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. Напуснете роднините ми. Напуснете роднините ми. И се върнете върху телата на магьосниците. И се върнете върху телата на магьосниците. За да се спасат душите. За да се спасат душите. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Сега ще се молим. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти за всички тия хора, че Ти ги чу, защото си везде същ. Приеми тези бележки като писмени молби пред Твоя небесен престол. Разгледай ги, моля те, и отговори според нуждите на братята и сестрите. Слава да бъде името Ти. Също те моля, Господи, да се смириш над Виолета, роднината на брат Иван, която си продава имота и разпилява всичко и не знае къде отива, доведи я до спасително покаяние. Амин. Молим те за Петя от Стара Загора с изкривен гръбначен стълб. Изцери я и помилва я, освободи от световъртежа. Молим те за Костя, брата на сестра София, който е в много тежко състояние. Молим те за Кънчо и майка му, за брат му. Има чупена тазобедрена кост, майка му, и изцерия и помилва я, Господи. Молим те за Цветомир и Снежана, за детенце. Молим те за Манол и семейството му от Вакарел. Молим те за Кристина, на сестра Розалия. Мило за Криси, Господи. Мило за Розалия, Господи. Милост, Господи, за Твоя дом. Мило за Мартин от Велико Кърново да се свие напълно раната и той да се изправи на нозете си. Мило за Стефана, биполярно разстройство. Мило за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Милост за Петя и цари коляното окото, но най-вече те молиме, привлечи я към себе си, откри се, Господи, да те познае, да те намери да бъде спасена душата й. Милост за Мариола, Димитър и Иван. Милост за Стоян, Натаня, Даниел, Натаня, болни от депресия. Милост за Василена, милост за Наско Деси и Михаил Германия. Милост за Иванка, милост, Господи, за Иванка, на брат Ради и майка му. Смили се над нея, дигни я, Господи. Милост за брат Ради, милост за Валерия и домът му, милост за Методи и дъщеря му в САЩ. Милост за Нина, Иван, Кирил, Хари и децата, милост за брат Димитър, Станка и Кирил в САЩ. Милост за Мария Штурм. Милост за Иванка от Елин Пелин за пълно изцерение на белия дроб и на кръвта и на пълно от левхимия. Милост за Иван,
освободи го от артрита. Молиме те за Венцислав. Молиме те за още един Венцислав. За съпругата му. Милост за Снежка. Майката на Норчето, разтеглено сухожилие на лявата ръка, много я боли, не може да си върши работата, докосни я, Господи, използвай и лекарите това разтежение да се нормализира. Амин. Молиме те за сестра Здравка от Божурище, брат Христо я предложи. Молиме те за дъщеря и за сина. Молиме те за Ценка, за сестра Цецка, Васил и Иво, Цветелина и Чадата и Антуанет. Молиме те за сестра Ваня и дома. Молиме те за брат Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, за Красимир и Неделин, дома на Неделин. Молиме те за Норчето, за съвършено и царение на лявата ръка, болки и изтърпане на ръката и болки в лявата и плешка. И трябва да вземе някакво решение. Молиме те да и помогнеш да вземе правилното решение в живота си. Молиме те за Йоанна и Кирил, молиме те за Ценка, Емил и чадата им, за Яни, молиме те за Николай, за задумяване, Господи да не го подлъжат, моля те да го събереш с вярващо момиче, молиме те за брат Панталей, и сините Минушка, Господи дай съвършено здраве. И сина им Христо води към спасително покаяние. Молиме те за брат Пламен, много отчаян, Господи, помилвай го, смили се за него. И Церинева, благослови Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, Кристиян. Милост за сестра Мария, Зарко, Емилия и Радослав. Милост за сестра Мария, за Тервел и Йорданка. Милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Милост за Елена и тримата и синове болни от шизофрения. Милост за Методи, за майка му, баща му и сестра му. Милост Светлин, дом, чада и родители. Милост за Атанас. Милост за Бойка, голямата дъщери, зетове и внуци и цели краката и цели от диабета. Молим да и за брат Тодор и дъщеря му, за брат Виктор, дома и чадата му във Видин, за Парижка, за защита след изцеление от рак, за Мария от Мексико, за духовно и физическо изцеление, за Виолета, дом и родословието й, за Стефка, съпруги, децата и Павел, Вяра и Ели, за Бойка Колева и изцеление, благословение и нова работа, за Цветелина и Валентина. Молиме ти за Валентина, Господи, в покаяно състояние са краката й. Изцери краката на Валентина, помилвай я, премахни проклятието от живота й. Молиме ти за сестра Богина, изцери кръвното, нормализирай кръвното. Изцери дъщеря й Александра. Милост за Йордан, краката, говора му и цялото му семейство. Милост за Илия, Вяра, Ала и Стефан, милост за Тони, Теодор, Самуил и Яра, милост, Господи, за лелята на брат Томи и Вяра, миналия път се молихме, не знам в какво състояние сега, ти си мощен да изцериш, милост, за сестра Фикия, за Симеон и за Мартин, и той е в окаяно състояние, Господи, вразуми ги тия баптисти да се кръщават от страненица от Божието домочаде и некръстени. Разуми ги, Господи, да се опомнят. За молитва за Мария, за изцерение на тялото, различни болести. За това също за може да се поправи, за ремонта на дома и защото е необходимо. Тя няма средства. Бог да й помогне и за благо
благоденствие и за благоденствие на Мария. Продължаваме. Милост за султана, децата и внуците. Милост за Тодор Мачканов и семейството му. Милост за свещеник Стефан и родствените. Милост Господи за този свещеник в Беларус. Милост Господи, помилвай го, в затвора е, не му давате храна, болен е. Там ти си Бог отблизо и от Бог отдалече, простри могъщата си ръка, този свещеник, докосни го. Амин. И изцери го, и спаси го, Господи, Амин. И да се посрамят враговете му. Амин. Милост за брат Петър и Милки, децата и милост за Иван Чурека и семейството на дъщеря му и сина му Георги. Милост за Цонка, за Иво, Иванка, Петър и Слави. Милост за сестра Красимира, за пълно и царени. Милост за Каля, дъщерите, зето и внуците. Милост за брат Петър и майка му от Магдалена. Милост за брат Георги Секов. Милост за сестра Иванка и Ради втори път. Докосни се до тях, благослови ги и цари ги и помилвай ги. Милост за Елена Христо и Емил Количеви, децата на брат Димитър Количев. Милост за Цветан за работа. Милост за Снежанка, за Йоанита и Петко. Йоанита е в болница. Господи, смили се за нея и цари черния дроб, и цария и възстановия. Милост за брат Христо и децата му, милост за брат Панчо и семейството му, милост за тия брати и сестри, които са в Израел, не знам дали се прибраха. Бъди с тях, бъди им предна, задна и странична стража. Молиме ти за Маргарита, сестра Маргарита, и цари краката й, съвършено и цари дъщеря й Ана. Милост за брат Коро, семейството му и петте му деца. Милост за Георги, Цветомир, Надежден, Херар, Християн, Мартин, Деян, Росен, Яков, Ясен, Евгений, за благословение с подходящи съпруги. Господи, помогни! Сестра Снежана и дъщерите й, за освобождаване на пълно и царение на Анелия. Милост на Добринка, която е на хемодиализ за вече толкова меци. Милост за сестра Калинка и цария. Амин. Господи, и цари кръвта й. Милост за Димитър от Добрич и майка му. Милост за Любослава. Милост за Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра. Милост за Антон в Италия. Милост за Снежина. Болки в коляното. Милост за Красимир и българите в Австрия. Милост за брат Йордан и българите в Швеция. Милост за Калинка Ковачева и българите в Далас. Милост за Валя и Валентин и българите в САЩ. Милост за брат Николай и семейството му в Сингапур. Милост за Кирил, за Янка Христова и българите в Германия. Милост Господи за брат Веско и баща му Илия. Изцери го, Господи! Ето той се страхува да не би да сгреши и да участва в Господна трапеза, като е православен християнин между нас. Моля те да дадеш мир в душата му. Милост за сестра Виолета и брати Пенчо, милост за Божидар, милост за Цонио, милост за Роса и семейството и внуците, милост за Ели за работа и задумяване, милост за Антонио, Ели и Теодор, милост за Лили за освобождение и царение, милост за Весела за изцерение, милост за Румен, Вана, Петър, Елмира и Ростислав, милост за Иван за изцерение, милост за Райна, за дома й и за сестра и Сашка и българите в Канада. Милост за Данаил, Таня, Иван, Кристина, за изцерение на очите и 4 диоптра
Късогледство и сестра Къна и Иван, милост за Илия, Мариана, Ана в правед. Милост за Иван, дома и чедата им, за Емил, дом и чедата им, Йорги, дом и чедата му, Пламен и внуците му, Рахила и децата им. Милост за Никола, Добринка и семейството му. Милост за Марио Димитров град. Милост за Кеман Александър, 4 годишен. Внук на брат Димитър не може да говори в САЩ. Милост за сестра Ганка, щитовидна жлеза. Милост за брат Леонид и църквата в Орша. Милост за Алексей, за пълно и целени. Милост за Тодор в Испания. Милост за Сергей, Господи, помилвай го и пази го и помогли му да си намери съпруга. Милост за Десислава от Червен бряг, милост за Димитър, дом, деца и внуци. Милост за Емилия, милост за Радостинка, дом и чадата й. Милост за Северина, Георги, Калоян и роднините им. Милост за Никола, 12 годишен, детска церебрална пареза, майка му Магдалена, баща му Николай, сестра Десислава. Смили се за Твоя дом и помилвай ги, Господи. Милост за Теодора, незраща, за майка й, за спасение. Милост за Милена, от Казанлък. Милост за Петрана, изкривен гръбнак. Милост за Иоанна, бучка на гърдата. Милост за Стойка, милост за Елена. Милост за Боряна, за училище в Уганда. Милост за Кристина, 12 годишна. Милост за Изабела, 13 годишна, с късогледство. Милост за Виолета, за покаяние. Милост за Милка, 50 годишна обладана. Милост за Явор, Радка, Красимира и Доротея. Развържи Красимира от алкохола и цигарите. Милост за Теодора, Мариана и Кирчо, незрящи. Милост за брат Юлиан от Благоевград. Милост за Антон, депресия. Милост за Алтани, в болница много тежко състояние. Милост за Кристиян, наркоман. Милост за Надежда, в болница. Господи, Ти знаеш всички тия люди, познаваш ги по-отделно. Вярвам, че си записаха имената им на небесата и сега Те молиме. Господи, издай заповед от небето за спасението, за изцелението, за благословението на тези хора. Слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим, Отче Святи и Праведни, с молитвата, с която Си ни научил да се молим, Исусе Христе, Сине Божи, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всевъзшия, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Божието тяло и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията
и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в духа Святаго, Господа, живот горящо, който от Отца изхожда, когото се поклоняваме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци, в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има... Ай, извинай, не сядай. Господи, слава да бъде на името Ти. Ето тук са нуждите на Твоя народ в тези дръжки. Те са ги донесли с вяра, Господи. И аз вярвам и изповядвам и съм свидетел, че като се молихме на такива дрехи, Йордан от Якорода беше болен от рак на белия дроб и когато му занесаха една такава дрежка, рака изчезна. Алилуя! Една сестра от Олока Марци имаше Паркинсон, Невена Кацарова. И когато и занесахме една такава дрежка, Паркинсона изчезна, Господи, слава да бъде на името Ти! Алилуя! И тези брата и сестри са донесли тези дрехи да бъдат осветени. Господи, Ти си, който ги освещаваш. Господи, Ти си, който и царяваш. Алилуя! Алилуя! Благодаря Ти, Господи, сега вярвам, че всичките тия дрехи, които ги предлагам пред Тебе, Ти ме докосна със Твоя дух и знам и вярвам, че тая сила мина през всичките тия дрехи, те са осветени. Амин. И затова те моля, освети хората, които ще ги получат. Амин. И да се изпълнат желанията им. Амин. Твое за изцерение и царявай. Амин. Твое за благословение и благославяй. Амин. Твое за работа, благослови го с работа. Твое за женитба, с женитба. Амин. Господи, Твое за спасение на душата му спасявай. Амин. Моля те, освети тези дрехи. Амин. И сега като се съединяваме с Божия Дух и тялото на Господ Исус Христос, църквата, заповядваме ви, болестни духове, когато тези помазани и осветени дрехи бъдат поставени върху телата на болните, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, напуснете роднините им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас и не се връщайте, не обръщайте други души. Амин. Ако има някое откровение, казвайте, видение, откровение, но да ги запомняме, защото миналия път се молихме една страва. Пита, имаше брат Христо някои откровения. Мога ли да помня всичко? Не мога. От Вакарел някакъв мъж и жена ли беше, не помня. Да, да, семейство. Един малък водопад така, вода чист. Еми да се къпе там, може би, не знам да ли имат вода. За петия една супена лъжица и некои шише сипа вътре в лъжицата нещо, ама какво сипа не знам. Лекарство? За петия. За пет. Супена лъжица и едно шише сипа нещо лекарство в лъжицата. Но... Лекарство? И е некои лекарство. Сестра Иванке, прощавай. Чуваш ме, нали? Прощавай, обаче сега за теб има пак некои слушания да се покае. За, каза там Венци и още един Венци. Като каза още един Венци... Абе, двама беше, да. Да. Втория Венци се мерна върха на една елха с една петолъчка. Венци да си свали петолъчката. Да. Повтаряме, само че петолъчката е символ на Иштар. На магиосницата Иштар. И не е случайно, че с петолъчките успяват някои, а те ги има навсякъде. И в Русия, и в Америка, и в Европейския съюз, петолъчки колко искаш. И в Калфа. Обаче,
магиосници. Очистете домовете си от петолъчките. Семейство на брат Васил, брат Цецка и всичките се видя една ограда на Петра, много стабилни хубави колове. Аз съм отвътре, защото сега виждам коловете, защото обикновено коловете са отвътре, а пък мрежата отвънка. За сестра Цецка. И брат Васил, целият им дом. Ами не знам каква е тази ограда. Оградили сте се, пускате ли Исус да влезе в къщата ви или сте се оградили? Не знам дали е за добро или е за зло тази ограда. За брат Пламен, който е отчаян, нещо интересно така, не много ясно ще го кажа. Примерно, виждам една картина, ама картината представя тъмнина и светлина. И светлината, като се бори с тъмнината. В светлината има някаква кружка, така, която се свети. Ами ясна е картината. Вярата и неверието, вярата и съмнението, любовта и омразата. Война, води се война там, това семейство. Като бехме на конференцията в Виена, отиваме там в настаняват ни, където е била щаба на съветската армия в един дворец. И там е един градинар. Коси, полива, като ме виде мене, той с гола глава. О, братко, брат ми, нали, той с гола глава. Прегърнаме. Викам, това сигурно е градинара. Отиваме да закусваме там, да обядваме ли. Той в кухнята ми е чиниите. Вика, това градинара, па и чини ми. Следоват откриват конференцията. Конференцията ще бъде открита от професор Еди, кой си най-добрия преводач на съвременната Библия. Най-добрия в света преводач. Коси, полива и мие чиниите. Пламене, миеш ли чиниите на жена си? Ели седиш там на фотола, гледаш световното и дай ми кафе, дай ми това, дай ми онова. Моля ви се, помагайте мъжете на жените си. Помагайте им. А вижте го този професор. Аз съм го запомнил, аз имам това градинара, а то не е градинара, а ми е професор, който откри там конференцията. Ама той вземал маркуча, иска да работи. Мие чиниите това в кухнята. Нема срам. Нема срам на професия. Нема срам да се помага. Обаче много мъже са така. Християнските мъже, жената робиня. Не може да е робиня. Тя ще готви, а ти ще ми чините. Ако можеш да готвиш като Ники, тук е ли Николай? Той е готвач. Той ще готви, па жена му ще ми чините. Разпределяйте си работата. Давай натам. Спомена там някакви семейства и каза баптистите. И като чух баптистите, виждам едно животно и се мисля сега, какво е това крава ли е вол, обаче е вол задната част. Вето е бута и опашката, да. Това го виждам, част от живота, като вол. Закоравели са като волове. Относно кръщението със Святия Дух. Не го приемам. Така са ги научили, че е от дявола. Ма не е от дявола, ще ядете бой и съдния бой. Не може от дявола. Ето ние, това го свидетелствам постоянно, защото не е само той, но тук стои Димчо е пред вас. Динчо му стана толкова лошо, че каза, падам и умирам. Падна и умира на бензиностанцията. И вика, умирам. И аз застанах на него и се моля. В името на Исус, дух на смърт. В името на Исус. И без да участва ума ми, от устата ми излезнаха на няколко думи, на непознат език. Не знам кой език е. Само едно изречение. И той стана и вика, свободен съм. Свободен съм. Свидетел съм на този Цветан от младостри. Огън мина из цялата стая, парнаги тия и магиоснически духове изчезнах. И не е само това. Не е само. Ние сме свидетели на толкова неща, които Господ не един път, не два пъти. Внимавайте, не дайте да говорите от дявола, защото ще похулите Святието и ще събудите в ада. Нито на този свят, нито на другия свят няма да ви се прости. И без да му мислят, баптистите говорят, без да им мигне ухото.
И сега аз знам за една жена и питам. Баптистката църква е станала, Димчо е записал и Нора е записал. Отричам се от кръщението със Святия Дух. Това кръщение е от дявола. И аз питам, Господи, каква е тази жена? И чувам, проститутка. Проститутка, я нарича Святия Дух. А може би е проститутка, че той е със Святия Дух, той е с Бога. Не, аз се познавам, тя си е... А па той е па познал. А той е познал. А защо се отрича? За да угоди на човека. И къде отива? Къде отива? Внимавайте, също и с откровенията. Обикновено Господ дава такива откровения, дето не ни изнасят. Не ни ласка. Аз не го вярвам това на Панчо откровението, че ми вижда с униформа на генерал. Това не е от Бога. Никакъв генерал не съм. Аз съм един мърляч. А, не си мърляч. Служител на Бога. Нали? А когато дойде някакво такова откровение, че сме сгрешили, че куцаме, че нещо не ни е в ред, че съм с една обувка, веднага се сещам за какво става. Едната ми обувка, единия крак е бос, другата друга обувка. Кво значи това? Ами, не търса мира. Бързо се нервирам и се разправям с хората. А трябва да търса мира. Веднага Господ ме изобличава. И благодаря му за тези изобличения. И да се молиме, когато се молите, Господи, утеши ме и благослови ме. Господи, изобличи ме. Изобличи ме, Господи. Да мога да се опомна, да не се събуда в ада. Давай натам. Само да вмъкна нещо, брат Петре. Като говоря аз или който е друг, първо Иоанн от четвърта глава. Изпитвайте духовете, молете се, Господи, това, дето говори там горе откровение, на какъв дух е. Там пише, изповяда ли този дух, че Исус Христос е дошъл в път на земя? Първо Иоанн от четвърта глава, за да знам аз какво говоря. Свещеник от Беларус, един витлов самолет, брат Петре, аз съм застанал пред двигателно с витлото, обаче незад не мога да видя, защото всичко е в сумрак. Но витлото, мисля, че не се въртеше. На земята е самолет. Сумрак. Еми Господ да му е на помощ, но това човече да устои до край. Ние бяхме с хора от Беларус, имаше на тая конференция във Виена и българите там, Митко Царски да се похвали, вика, ей, знаете ли, той е брат Димитър Количев, вика узник, той е затворник, вика ви. Те го питат, а колко години? Ами 6 месеца, те си смяха, вика. 6 месеца, у нас в Беларус, вика, по 20, по 30 години узници, вика. Затворници заради вярата. 6 месеца. Знаете ли кой е, вика, Беларус? Това ми го казаха хората, пастирите. Само аз, пастира, имам право да имам Библия. Ако хванат в некои мирянин, че има Библия, товарат го на ешелона и заминават за Сибир. Немат право на Библия. Това беше тогава, нали, преди 20 години може. Може сега, може да имат право да си имат Библии хората. Да не роптаваме и да не мръкаме, защото не знаем какво е там. Господ да има на помощ. И последно, което им спомена за някакъв мъж май беше, страго е да не се греши, понеже е православен, да участва в сега... На Васко, на Веско баща му. Така, чувам това, според вярата. Господ говори. Значи трябва да не го насилвай, според вярата. Той се съгласи, да иска да се причисти. Не го насилвай. Ако той е съгласен и ако е убеден, да взима. Иначе става лошо. Иначе го караме да ни се поклони на нас, нали? Не, взимай. Ако има друг некои, откровение има думата. Брат Рай. Да. Кажи, брат. Майка ми има лоши мисли. Нали знаеш? И онзи ден приказвах с един брат от Тайтост, проповедника там в църквата, който напознава добре и ми каза, да бъдем на събрание да се помоля за тебе, да гониш от майка ми дух на страх, казва.
Чакай, аз не те разбрах. То отдай тук какво казвам. По-близичко иди. По-близичко иди. По-близичко иди. Приказвам се с един наш брат Сайтус, който поведе да на църквата ми, познавам добре. Предавах нужда за моя за майка ми. Помоли се за майка ми, имаше резултат в същия ден, майка ми получи облегчение. Обаче брата каза, да, като дойде на църква, да ти кажа, че ти можеш да гониш с майка ми дух на страх. И действително майка има много страх. Да гони ми дух на страх. Добре. Има много, много страх. Страх е от мене някой. Страх е от да говори с тебе, да гледа проповеди по... Страх е да гледа проповеди. Да гледа проповеди по компютъра, понеже вика, като гледам, вика ми идват, къде ще мислите, какво ще ти мисли, вика ми идват. Добре, и сега гони ми дух на страх. И сега пита, да? Питай го и сега, аз да взимам ли сега, вика Господа, с тези лоши мисли? А, че имаш дух на страх. Лоши мисли, че има. Не, че има лоши мисли. Има лоши мисли. Ами, един еретик е казал, ама това е казал истина. Над главите ни хвърчат разни птици, карвани свраки. Не можем да ги спрем. Те ще минат над главите ни. Така и с мислите. Но можем да не разрешим на свраките да си правят гнезда на главите ни. Като ни мине такава мисъл, трябва да я пропъдиме. Да я пъдиме, да се молиме, Господи, да я приемам тая мисъл. Не съм съгласен. Не съм съгласен с тая мисъл, защото тя може да дойде на всеки човек. Ако четете житията на свети Антоний, там се е борил с бесове, мисли колко искаш. И той им казва, защо сте толкова силни, защо сте дошли толкова много бесове, като сте толкова силни. Можеше само един да дойде да се бори с мен. Защо? Защото колкото се доближава по-близко човек до Бога, дявола праща по-силни агенти, да го спъне, да го върне назад. И човек, ако се пане на въдицата и почне да разсъждава, това ми каза така, оне ми каза, ами това, ако стана ми около това. Защо е така? Защото свети Иоанн Кронштадтски е казал преди един век и половина. Защо е така? Защото християните оставиха Светата Библия. Християните по негово време са четели три книги. Макар че едната книга си я има в Библията. Евангелието, Псалтира и Життя на светиите. Всяко руско семейство четеха тия книги. Сутрин, вечер и обед. Сутрин Евангелието, Псалтира, т.е. Псалтира, Життя на светиите на обед, Псалтира вечер. И живота беше, вървеше всичко добре. Дойдоха баснословците, Библията го пише, баснословците. Ще дойдат баснословци, които ще изопачават писание. И хората се юрнаха, ау, какъв роман. А в този роман няма нито една дума за Бога. И той казва, книга, в която не пише нито една дума за Бога, се нарича безбожна книга. Безбожна. Е, верно е. Има книги по математика, по геометрия, по география. Не става дума за тях. Но литература, художествена литература, в която го няма Бог, е безбожна литература. Моля ви се, очистете домовете си. Оттам идват проблемите на много хора. Оттам! Добре, минаваме към втората част. А за страха трябва да си кажем само това. Кога се появи страха? Кога? Кой каза страх ме? Който беше Бог. Кой? Адам. Адам. Адаме, те си? Тук съм, ама ме е страх. Защо те е страх? Да не си ял от дървото.
Жената, която ми даде, тя ми даде. Тя е вино. Все други е вино. Страха идва от греха, брат Рад. Пази се от греха, нема да има страх. Пазете се от греха. Пазете се от греха. И пак казвам, сестро, пак прочетах. Там са натрупани книгите на Енчо Тодоров и той продължава да пише за тия. Затова не е верно това. Разберете го това. COVID не е създадена от франкмасоните. Не е създадена от Ротшилдовите. COVID е демон, разберете го. COVID е демон. Ангел Сатанаил, който е пратен да наказва. Разберете го това. Стой във вярата, пази се от греха, никакъв COVID няма да те хване. Живееш ли в грях, трепери да не те хване COVID. Трепери. Казвам ви това. Защо? Защото се обади една сестра в 12:30 или 1:30 беше. Не мога да ви кажа. През нощта ми звъни телефон. Но Бог е допуснал, аз го изключвам вечер. Бе. Обаче този път телефона стои до мен. Брат Петър, умирам. Умирам, намирам се в Пирогов, в страшно състояние, лекарите търчат около мен и умирам. Умирам. Ще бъдеш ли искрено? Да. Това прави ли? Правих. А това прави ли? Правих и това. Достатъчно. COVID, в името на Исус, напусни тая сестра. И след малко тя са свободна съм, здрава съм. Сутринта я изписах. Сутринта я изписаха. Жива и здрава е. И като ме виде там на улицата, ми целува ръце. Викам, а не съм аз бе, сестро. Абе, Господ бе, ама аз съм си дома си лъжа на леглото бе. Господ е в Пирогов бе, аз не съм в Пирогов. Абе, на Господ, да, отдавайте слава бе. Обаче, демон ли е? Демон е. Веднага я напускай. Тя изповяда греховете си. Разберете го, това е спасение. Изповядаш греховете и се освобождаваш. Така е ради. Изповядаш греховете и се избавяш. Не на мене само да ми... Да не четем тогава книгата. Моля? Да не четем книгата. Ама не ги четете тия бе, само ви плащат тия чипове. Това не е верно бе. Ротшил измислил COVID и не знам какви глупости. Това е демон. И този демон пише в Библията, ще обхване цялата вселена, цялата земя. И дойде като наказание. 18 или 19 година, аз го казах тук. Господ започва да изтребва. Започва масово унищожение. Масово унищожение на племени, бурени и в църквите. Очиства църквите си. Кайте се, бързо, бързо се кайте, ако искате да оцелете. Затънали сте в греха, никакви лекарства, никакви инжекции. Сега па инжекциите бе, друго па чета там, инжекциите били виновни, те така карали, че хората се... Ма никакви инжекции бе, да ти пият 1000 инжекции, ако Господ е в тебе. Ако Святия Дух е в тебе, какво ще стане? Нищо няма да стане. Греха, греха, сестро, греха, братко. Спасявайте се, кайте се, викайте, милост Господи, милост, съгреших. Сетиш ти се в ума ти, лежи си, си спомниш нещо, за нещо си съгрешил против някой. Моля ти се, Господи. Благослови го този човек. Аз му прощавам и ти му прости. Молете се и така. Добре, сега брат Иво да излезеш напред, да дадеш. Отче наш, стоим пред теб в смирение и в слабостта, която е човешка, и те молим за прошка. Молим те, Господи, да простиш греховете ни, да ни очистиш. Защото доближаваме до тялото ти, Господи, до кръвта ти. Не до символи, Господи, а до Твоето тяло и до Твоята кръв се доближаваме. Очисти ни, Господи, помилвай ни, помий ни, така, не както измива сапуна, Господи, а както мива Твоята кръв. Премахни всеки грех и нечистота, всяка слабост, всяка лоша помисъл, Господи. Ето заставаме пред Тебе и
Прощаваме на всеки, който ни е съгрешил, Господи. Амин. Прощаваме всяка лоша дума, всяко дело, всяко посегателство срещу нас, Господи. Прощаваме. И те молим и ти да простиш. Амин. Както на Той, който е съгрешил, така и на нас, понеже ние сме грешни. Молим те, Господи, и сега, когато пристъпим към Твоето тяло и Твоята кръв. И Ти да пристъпиш към нас, Господи. Да станем едно с Тебе, понеже Ти си казал, че ако не се съединим с Тебе, по този начин нямаме дял с Тебе. И да си спомним за това, което е сторено с Тебе, Господи, за да поемеш нашите грехове и престъпления. Понеже това правим за Твой спомен, Господи. И да спомним делото, което беше извършено и преди кръста, и на кръста. Ето, Господи, доближаваме се до едни светли, свещени дни, които целият свят е обърнал поглед към телевизора, за да гледа едно световно първенство. И ние, Господи, искаме към Тебе да гледа света. Амин. Дай ни сила и ние да гледаме първо към Тебе и после да носим светлина навсякъде, където ходим. Амин. Твоята светлина, Господи, и Твоя дух да разнасям. Да не духа на този свят, нито тъмнината на този свят. Амин. Защото само в Тебе е светлина, Господи, истина. И Твоето Слово е истина, което дава свобода и живот. Амин. Ако Твоето Слово, Господи, да бъде част от нас денем и нощем. И докато сме на възглавниците на леглата си, Господи, пак да разсъждаваме за Твоите дела, понеже те са велики и чудесни. Господи, има доста, които са измежду нас, но не са могли да дойдат днес. По една и друга причина. Някои от тях са на легло, други са на лечение, Господи, в болници. Трети са възпрепятствани. А Ти знаеш и, Господи, тия, които са скъпи на сърцата ни, но още не са се доближили до Тебе и странят от Тебе нашите близки, родини, деца, на някои от нас съпруги, на други съпрузи, майки, бащи. Милост към тях, Господи. Милост към всички тях, понеже си казал, повярвай, ще спасиш ти и дома ти. Ето ние вярваме в това Слово, Господи. Не стъпваме на Словото Ти, но стоим в Тебе, стоим в Твоето Слово, Господи. И вярваме, че ще се изпълни това нещо в нашия живот. Доближи се до всички наши близки, Господи, които още не са те познали и не са те прославили. Както и ние те прославяме сега, така и те да те прославят един ден. Благодарим Ти, Господи, за този скъпоценен дар, който си ни дал спасението. Благодарим Ти за тази привилегия огромна, която ни даваш. Така че да можем, събирайки се заедно на това място, да приемем Твоето тяло и Твоята кръв. Амин. Молим Те, Господи, успети сега и преосъществи този хляб и това вино. Така че като ги приемем, Господи, да бъдем освободени и изцелени, да бъдем съединени с Тебе и подготвени за вечния живот. Дай ни, Господи, така да живеем дните си. Така да живеем дните си, че да разсъждаваме денем и нощем за Твоето царство, да разсъждаваме като че е последен ден от живота ни, Господи. Амин. Да живеем с страх и трепет и със служба пред Тебе, Господи. Амин. Амин. Казва, аз приех от Господа това, що ви предадох, а именно, че Господ Исус Христос през нощта, когато бе предаден за хляб и поблагодари, преломи и каза, вземете и ящете, това е моето тяло. За вас преломявано, това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза, тази чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчем пиете, за мой спомен, защото колчем едете този хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Амин. Да се помолим, да се помолим. Не, който ми се прав. Господи, Господи, Боже, святи,
Моля Те, освети този хляб сега. Да осъществи, Господи. Неже приеме Твоето тяло, Господи. Твоето тяло. Бито и разпънато на кръста за нас. Знаем, Господи, страданията, които Ти понесе. И помним всеки бич, който понесе заради нас. Знаем, Господи, че там на кръста Те държаха не пироните и не Твоето престъпление, но моето престъпление. И престъплението и греховете на всички нас, които сме тук сега. Затова Те молим да ни простиш. Да ни осветиш. И да ни благословиш с приемането на Твоето свято тяло. Господи, Ти остана сам на кръста. Преди това бе предаден от един от учениците си. Но пак прощаваше на всеки, на тия, които Те ги чуваха, Господи, прощаваше. Дай ни на нас тая сила. Защото са последни дни, Господи, зли времена, които бесове и човеци от всякъде атакуват и църквата Ти, атакуват и людите Ти. А мнозина от нас живеят като в една приказка, в някакъв измислен свят и не разбират, че така върват към поглобленията. Събуди ни, Господи, ако сме заспали, изобличи ни, ако сме се отклонили. Поправи ни, Господи, ако сме се объркали. Прости ни всичко. Те молим да осветиш този хляб, който е Твоето тяло в нас, Господи. Да ни изцелиш, да ни освободиш. Да ни дариш с даровете, които си обещал за Твоята църква. Твоята свята съпруга, Господи. Благодарим Ти за всичко. Остани с нас, Господи. Продължавай да благославяш това събрание до края. Благодарим. Амин. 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 Господи, благодарим. Молим Те, Господи, да е милост към нас. Да ни нараниш, да ни отредиш, Господи, приближавайки се към Тебе със страх и трепет. Молим за Твоята милост и благост, за Твоята башнинска ръка да е върху нас. Ето сега, семете, братя и яще, тялото Господне. Вярвам, Господи, изповядвам, че Ти наистина си Христос, Сина на живия Бог, който дойде сред нас да спасиш грешници. Ние сме от тях. Вярваме още, че това е самото пречисто тяло, Господи. И моля Те, помилвай ни, прости прегрешенията, болни и неволни, съзнателно извършени или несъзнателно. Удостойни ни осъдно да се пречистим, пречистите Твоя тайна. И ето Той беше презрян и унизен пред людите, мъж на скърби, изпитал недъзи. И ние отвръщахме от Него лицето си, а Той бе презиран и ние за нищо го не смятахме. Но Той взе върху си нашите немощи, понесе нашите недъзи. И ние мислихме, че Той беше поразяван, наказван, унизяван от Бога, а Той бе изпоранен за нашите грехове и мъчен за нашите беззакония. Наказанието за нашия мир биде върху Него и чрез Неговите рани ние се изцелихме. Всички ние блуждаехме като отци, отбихме се всеки от пътя си, и Господ възложи върху Него греховете на всички ни. Той бе измъчван, но страдаше доброволно и устата си не отваряше, като овца биде заведен на клане, като агне пред стригачите си безгласно, така и той не отваряше устата си. От затвор и съд той биде грабнат, но рода му кой ще обясни? Защото той бе изтръгнат от земята на живите за престъпленията на моя народ, претърпя смърт.
Отредиха му гроб с злодейци, но той биде погребан у богатия, защото не бе сторил грях и в устата му нямаше лъжа. На Господ биде угодно да го съкруши и той го предаде на мъчение, а кога душата му принесе умилостивна жертва, той ще види дълговечно потомство и волята Господня успешно ще се изпълнява чрез неговата ръка. Амин. Приехме тялото на Господа Исуса Христа. И сега кръвта му е пред нас, Господи. И тя е пред целия свят, понеже беше продата за целия свят. Но ти си видял през вековете и си избрал нас грешниците, сме на това място сега. И да желаем да се съединим с Тебе, Господи. Да желаем да бъдем очистени от Твоята кръв. А Твоята кръв се проля за нас. На кръста пострада невинния и прие греховете от всички нас. Беше бит, опозорен, присмян от всички, отхвърлен, дори изоставен от Тебе, Отче, заради мен, за моите грехове и за моите престъпления. За всички тия, които сме се събрали тук, Ти проля святата си кръв, Господи. Тая кръв, която изцелява и дава живот. Тая кръв, която, както казваше брат Димитър, няма еквивалент в цялата вселена. Затова, Господи, Те молим. Сега, когато приеме Твоята кръв, да ни благословиш и да ни изцелиш. Да ни дадеш свобода от всички атаки. Да ни предпазиш, Господи, от всичко, което дявола се опитва да опълчи срещу нас от ада да изпращате моите си срещу Твоите люди. Предпази, Господи, всеки, който е тук и всеки, който се допре до Твоята кръв, нека да има тая сила изцелителна в себе си. Издевай дарбите си, святи душе, на тези, които ги желаят истински, за да Ти служим. Амин. Защото за това са тия дарби, а не да се перчат едни пред други и да се хвалят с тях. За това Те молим, Господи, сега. Да станем едно с Тебе. Да бъдем едно с Тебе, Господи, с приемането на Твоята свята кръв. Да осъществи, Господи, това вина, което е произведено от Твоя кръв. Амин. Ти можеш да го направиш и Ти го правиш всеки път. Ние вярваме, че става така и знаем, че става така и сме опитали, че става така. Опитали сме изцелението Ти, опитвали сме и освобождението Ти, опитвали сме и милостта Ти по време на това таинство, наречено причастие или Господна трапеза. Затова Ти благодарим и се радваме в Тебе, с страх и трепет, очаквайки да приемем Твоята кръв. Амин, Господи. Амин. Боже мой, Боже мой, защо си не оставил? Далеч са от спасението ми думите на моя вик. Боже мой, викам денем, и Ти ми чуваш, и нощем няма за мен мир. Но Ти, Свети, живееш посред славословията на Израиля. На Теб се уповаваха отците ни, уповаваха се и Ти ги избавяш. Към Тебе викаха и биваха и спасявани. На Теб се уповаваха и се не посрамяха. Аз пък съм червей, а не човек. Гавра за човеците и презрение у народа. Всички, които ме виждат, ругаят ми се, клатят глава и думат. Той се уповаваше на Господа, нека го избави, нека го спаси, ако му е угоден. Но Ти ме извади из утробата и вложи в мен упование. Още в майчини ми гърди. Още от утробата на Теб съм оставен, от утроба майчина Ти си мой Бог. Не се отдалечавай от мен, защото скръпта е близо, а помощник няма. Множество телци ме обиколиха, плъсти бикове васански ме окръжиха, разтвориха уста против мен като лъв, който е гладен за плячка.
и рика, аз се разлях като вода, всичките ми кости се разглобиха, сърцето ми стана като восък, разтопи се моята вътрешност, силата ми изсъхна като чере, езикът ми прилепна у непцето и ти ме сведе до смъртна пръст. Защото псета ме окръжиха, сбирщи на злосторници, ме обиколи, пробиха ми ръце и нозе, можеше да се изброят всичките ми кости, а те гледат и си правят зрелище от мен. Делят помежду си дрехите ми, за одеждата ми хвърлят жребие, но ти, Господи, не се отдалечавай от мен, сила моя, побързай ми на помощ, избави от меч живота ми и от псета самотната ми душа. Спаси ме от устата на лъва и от рогата на еднорогите, като чуеш, избави ме. Ще възвестявам Твоето име на братята, сред събранието ще те хваля. Вие, които се боите от Господа, възхвалете го, цялото семе Яково, прослави го, да благовее пред него цяло семе Израилево. Небесата проповядват славата на Бога и за делата на ръцете му възвестяват твърта. Ден на ден реч предава и нощ на нощ знание открива. Няма език и няма наречие, дето не би се чувал техния глас. Техният звук се носи по цяла земя и техните думи до краищата на вселената. В тях той е поставил жилище на слънцето, той излиза като жених из брашния си чертог. Радва се като изполин да измине пътя си и от края на небесата е изходът му. Шествието му до другия им край и от неговата топлина нищо се не укрива. Законът на Господа е съвършен, укрепва душата. Откровението Господне е вярно, простите прави мъдри. Господните повеления са праведни, веселят сърцето. Господната заповед е светла, просветлява очите. Страхът Господен е чист, пребъдва навеки. Съдбите Господни са истина, всички са праведни. Те са по-желани от злато и дори от множество чисто злато. По-сладки от мед и от капки пощен мед. И Твоят рав бива опазван от тях. Тяхното спазване е великата награда. Кой ще съгледа своите грешки? От моите тайни грехове ми отчисти, Боже. И от умишлени да удържи ръба си, за да ме не обладаят. Тогава аз ще бъда непорочен и чист от голямо развращение. Думите на устата ми и помислите на сърцето ми да бъдат благоугодни пред Тебе, Господи. Крепост моя, избавителю мой. Амин. Господ е пастир мой, от нищо не ще се нуждая. Той ме настанява на злачни пазбища и ме води на тихи води. Подкрепя душата ми, насочва ми по пътя на правдата, заради своето име. Да тръгна и по долината на смъртната сянка, няма да се оплаша от зло. Защото ти си с мен, твоят жезъл и твоята палица ме успокояват. Ти приготви пред мене трапеза, пред очите на враговете ми помаза главата ми селей. Чашата ми е препълнена, тъй благостта и милостта ти да ме придружават през всичките дни на живота ми. И аз ще пребъдвам в дома Господен много дни. Амин. Амин. Завинай. Трябва да го кажа. Аз понеже втори път ми задава този въпрос. Не може да си вземе от хлеба, да си го сложим в едно контейнерче и след един месец да си ядеме от. Не може. Пише до сутринта всичко да се изеде и да се изпие. Нали? Знаете, Пасхата, такава е заповедта. До сутринта. И сега много хора го правят. Вземат си хлебчето, вземат си това натопено и го остават в шкафа и седи с месеци там и вършат грех. Понеже двама души днеска ми поставиха въпроса, не може, до сутринта трябва да се консумира. Занасяш го на болния и му казваш, трябва да го изядеш. Разбрахме ли се? Брат Петре, може да прославя Бога? Да. Брати и сестри, 2007 година брат ми се разболя от
шизофрения. Много тежка болест, за тези, които не знаем. Това е неизлечима болест. Няма лек за мен, цяла жоп на лекарства. И след дълги молитви на църквата и заради Божията милост, след 3-4 години ходим по мъките, Бог си ли брат ми, сега брат ми в Англия, работи, в 2015 година в Англия, в 2011 година спря лекарство на пълно и в момента се е записал на университет и учи. Благодаря на Бога и най-вече на църквата, нали? Не само на Бога, на църквата. На Бога, на Бога. Най-вече на Бога. Да, не. Бърках се, благодаря. Слава на Бога. Друг, има ли да прослави Бог? Благодарим на Бог. Днес видях снимка на Панчо и хората, които са в Израел, по принцип не е трябвало да ходят в река Йордан, защото било опасно. Обаче Бог е допуснал и са се изкъпали в река Йордан. Благодарим на Бога за това. И в река Йордан се изкъпали. Скажи ми и здраве. Снимка на тях. Цецка иска да каже. И аз благодаря на Бога. Един месец ме заболях река долу и куцах. Да. И днес ставам и ми няма нищо. Слава на Бога! Слава на Бога! А след вечерата свещениците изпиват това, което останало в потира. Така че не се плашите. А след вечерата изпяха химн. Алелуя! Който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, нашия Господ Исус, нека ви усъвършенства във всяко добро дело, за да вършите Неговата воля, като изработва във вас това, което е угодно пред Него, чрез Исуса Христа, за когото да бъде, на когото да бъде слава за вечни векове. Амин. До нови срещи!